Заповедности, справимето за почет. Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашият Господ Иисус Христос. Молиме Те, погледни милостиво над нас, помилуй ни, погледни на нас през кръвта на Господ Иисус Христос и приеми ни такива, каквито сме грешни, слаби, недостойни човеци, които имаме нужда от помощ и от спасител, и царител, и избавител. Молиме Те, Господи, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, докосни ни със Твоя дух и изпълни ни с присъствието на Святия Божий дух. Очисти от нас всичко, което сме донесли от света, защото в Твоята църква не трябва да има нищо, което да е от този свят. Молиме Те за ония, които страдат. Молиме Те, Господи, за Петя от Пазарджик, която е тежко болна. Там в Пазарджика посети със сила отгоре, изпълни с присъствието си и цари, изгори раковите образования по тялото й, да бъде съвършено и царена за Твоя слава. Молиме Те за брат Димчо да го докоснеш и да го изпълни със Святия Дух и всички болестни, зли, нечисти духове. В името на Отца, Сина и Святия Дух ви заповядваме вън от тялото му. Напуснете душата му, напуснете духа му, напуснете дома му. Напуснете тялото му и отивайте там, където Бог е определил място за вас и не се връщайте. Нито увреждайте други души. Господи, молиме Те да Ти бъде угодно това наше събиране. Молиме Те за братята и сестрите по всички други църкви и деноминации, които тази вечер има богослужение. Молиме Те за пастира на Благоевградската църква, който се е разболял от коронавирус заедно с 5-6 души. Християни са в болница с 38 градуса температура. Господи, смили се на тях. Изгори го този вирус. Ако са Ти съгрешили, прости им. Ако са се присмяли на ония, които са с маски, прости им, Господи. Но помогни му, Господи, да се върне от смърт в живот. Моля Те, Господи, тия 5-6 души наши, брати и сестри, които вярват. Молиме Те, Господи, да не бъдеме за съвлазан. Върни ги в църквата живи и здрави. Да спадне температурата им и те да бъдат здрави. Молиме Те за други наши брата и сестри по църквите. Ако има болни от коронавирус, Господи, цери ги. Господи, помилвай ги. Господи, смили се над нас. Помилвай ни, Господи, и помогни ни да бъдем внимателни едни към други. Ето Ти си допуснал всичко това. Молиме Те, Господи, смили се над народа ни и виждаш какво става. Изпълнява се Твоето пророчество. Ще има безредици по лицето на целия свят. И в България има безредици, и в Германия, и в Сърбия, и в Беларус, и в други, като че ли някои ги командва тия безредици. Ние Те молиме да опазиш българите от грехове в тия безредици. Опази ни да не се настроиме ни срещу други. Опази българи от българи да не се мразят. Господи, моля Те, вразуми Ти управници и изобличи управниците, които настроиват българи, а ни срещу българи. Слава да бъде ни ми. Халилуя! Изобличи ги, Господи! Молиме Те, ето, той ме пред Тебе. И заедно с всички български свети, които от века са Ти при угодили, се молиме за България. И Ти каза някога, преди 40 години на баща ми, има заповед за спасяването на България, но малко ще почакате. Чакаме, Господи, истинското спасение на България. Слава да бъде ни... Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Чакаме момента, когато президент и цар на България ще бъде Господ Иисус Христос! Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Благодариме Ти! Молиме Ти, Исусе, за Твоята благодат за хваление, за Твоята благодат за говорене.
за Твоята благодат, за слушане и най-вече за изпълнение на Твоите заповеди. Господи, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Така, ако желаете. Сега, моля ви се. Може ли да ги кажа и кое покажеш те? Има някои неща. А, има някои неща. Добре, ако има някои отдадено нещо, казва. Сега, сега, сега. Да не се забравя. Сега ви моля, като пееме, слушайте се, ще помоля брат Димчо да дава тон, защото от опит знам, че добре дава тон. Останалите не се надвиквайте и ви моля да пееме като с душа и сърце, че пееме на Господ, а не да отбележиме така, нали, да отбиеме номера и да крещим и да викаме колко можем. Слушайте се по-тихичко да пееме, но по-от сърце да излиза това, което излиза от устата ни и слушайте той като дава тон. Сега и сестра Цецка също дава тон от време на време, който не знае тая песен, он и знае другата, но слушайте се, сега кажи брат Христо, ако имаш нещо. Пасира, Благоевград, Не е вирус, а е мор. Кое? Не е вирус, а е мор. Не е вирус, а е мор. Е, не по брата по шия ли, как вика народа? Това е библейско. Защото ти си допуснал. Наредил съм съгласно 2 Лукаци 7.13.14. Кое? Наредил съм по мор, съгласно. Второто писи 7.13.14. Сега някой ми праща разни, Петко от Америка, не знам кой ми праща разни за този вирус, коронавирус, и всички философстват, че това е от Бога, другия пише, че е от дявола, другия пише, че е измислен, трети. И ако човек вземе да им ги чете тия работи, трябва да се побърка. Откъде, не знам, но е зло. Да ни пази Господ. И той във Бейтлък, нали, ние ще седим в църквата без маски и ето го резултата. 5-6 души и са болни. 38 градуса температура. И как, и това кой е? И сега, миналия път аз имах сън, вече сте разбрали си. Между вас ще бъде пратен човек болен от коронавирус, за да ви обвинява. Затова брат Димчо имаше такъв термометър, който мери точно. Какъв беше? Лазър. Обаче там некои казват, че не е точно такъв, дето мерят на аерогарата. Нали? По-друг е. И затова брат Тодор Патриков обеща, че ще купи такъв. Той каза, че е наблизо, ще дойде. Ще дойде. И това, нали, няма да се притеснявате за това, че ще ни премери температурата. Ние се мерихме в понеделник. Насочва го тук в челото ти и се отчита температура. Сега, спорове. На челото е по-ниска температура. С няколко, може с 1-2 градуса. Даже 3. Но не е по-висока, нали, може да е по-ниска. Но да речеме, ти си с 37,2 и то да е 37. Но ако е 38, този термометър ще отчете и един път този, който е пратен, ще бъде разкрит. И други път може някой от нас, аз или някой друг от вас да се разболее, веднага ще видиме, че му е повисена температурата и веднага ще се вземат мерки. А не да ни обвиняват. Сега, обади се Ясен, че се обадила, тя е чула, Калинка, да не би тя да е тая, която вие знаете, Калинка, тя има проблем с кръвта, нали? Тя се е разболяла от коронавирус. И сега е болна. Да не би вика да сама стая, която ще дойда. Ами, не знам кой е, но аз това чувам, това казвам. Ще пратят човек болен от коронавирус между вас, за да ви обвиняват. И затова ние вземем този термометър и не се притеснявайте. Първо на мене ще ми премерят температурата, после на брат Христо. Ако някой от вас не иска да му мерим температурата, ще трябва да напусне събранието. Няма какво да се церемониме. Или не искате да си измиете ръцете, или нещо да се обеззаразите. Или не искате маски. Като не искате маски,
отвънка, защото може да... Аз може да зараза другите. Това всеки да има тая отговорност. И сега пак, аз не съм чул, защото не гледам телевизия, забелязах, че умишлено Господ ме изолира от телевизията. Отивам на село, пускам телевизора, дистанционното, батерията е изтощена. Отивам следващата седмица на Камарци, не можах да гледам телевизор. Угасиха тока, умишлено го угасиха, точно когато влачеха някакви, биеха някакви там на площада и тия угасиха тока в село. Но след известно време тока светнава селото, а моят ток не ще да светне и аз хванах предпазителът, не мога да го отвием, а се напънах го по-силно и предпазителя, т.е. тая чашка, дето се държи, се потроши в ръцете ми. И съм пак без телевизор. И карам на свеж, няма проблем. И разбирам, че Господ ме пази да не ги гледам те и да не се разправям тия работа. Разбрахте ли ми? Защото взимаме страни, искаме, не искаме. Една сестра е сънувала сън. Аз вярвам, че това се отнася може би за нас или за някоя църква. Един автобус спира на едно място и оттам излизат около 50-60 ученици и се качват в този автобус. Само ви припомням, че преди да се наричаме християни, християните се наричали ученици. Ученици на Господ Исус Христос. И той автобус тръгва по паветата и почва да се пързаря. Ту насам, ту натам, ту напред, ту назад, ту се върти, ту се... И тя като гледа това, нали, този сън, се страхува, че се изтрепат тия деца. И накрая спира автобуса при една тълпа и учениците всички да слизат от автобуса и се присъединяват към тълпата. Какво е това лютане насам? Тия се прави, уния се прави напред-назад и накрая айде там ура заедно с други. Нямаме работа там. Нямаме работа. Това е. Ние може да имаме наше мнение, всеки си има мнение по въпрос. Дори може да си имате мнение. Но това е изпълнение на думите на Господ Исус Христос. Те чуете безредици по целия свят. И те започват. Ето ги, безредици по целия свят. Кой ги прави? Борба. Сега. Недоволство. Много здраве имате от брат Петромир от Елена. Попитах го, чух, че на 1 юли има увеличение на пенсиите, нещо. Увеличиха ли ти пенсията? Да. Колко? 2 лева. Колко ти е пенсията? 132 и една стотинка. Обаче, аз вика съм доволен. Чувате ли ме? Петромир е доволен, че има пенсия 132 лева. А хората взимат по 1000 лева, по 500 и са недоволни. Тия, дето са недоволни, аз знам. Тия, дето са недоволни, взимат около 1000 лева пенсия. И крещат там. Познавам някои от те. И викат, ние сме недоволни, малко ни е 1000 лева пенсия. Ами тоя сиромах са 130, как да живее? Еми има несправедливост в тая. Еми социална пенсия. Еми социална ми, той няма ли право да живее? А си направете вие сметка 130 лева. Тока ли си платите? Водата ли си платите? Хляба ли? Какво? Но той казва благодаря на Бога, че съм жив и здрав. И ни благославя. Брат Патрико дойде. Има ли такова нещо? Купи ли го? Да. Ето го. Да. Само брат Христо да каже има нещо. Още само едно. Да. Като когато са безредици, ти го повтори. Нема правда. Така. Сега, аз не съм съгласен, че това го е казал Святия Дух, че безредците стават, защото в България нема правда. Съжалявам, брат Христо. Господ казва нещо друго. Покорявайте се на властите. Тия, дето са излезнали там, покоряват ли се на властите?
Тие дето ги биха, покориха ли се на властите? Покориха ли се? Фърлят буркани и с боя, фърлят с брадви, с такова полицаите. Това покорство ли му викате вие? Покорство на властите, на полицията. Ще се перчиш на полицията. И сега ще гласуват друг закон при защита полицаите направо да стрелят на месо. И тогава да видим дали ще посега на полицай. Какво е това? Коя е заповедта? Божията заповед коя е? Покорявайте се на властите. Ама не ми харесват. Ама ако ще да ти харесват. Не ми е симпатичен тоя президента или министър-председател. Ама симпатичен, несимпатичен, трябва да се покоряваш. Трябва да се покоряваш. Нема пазарлъци. А неправда ще има. Винаги. Докато дойде Исус. Защото в този свят неправдата е правило. Неправдата е правило. Неправда на всяка крачка. С нас какво трябва да правим ние, когато срещу нас се прави неправда? Когато е извършена неправда срещу мен? Какво трябва да правим? Какво трябва, кажете? Да прощаваме. Да прощаваме, когато се извърши срещу мен неправда. Какво трябва да правим с ония, които ни кълнат? Да ги благославяме. Какво трябва да правим с ония, които ни ограбват? Да им помагаме. Да им помагаме, да им правим добро. Такива ли сме? На теория. А на практика? А на практика какви християни? Око за око, зъб за зъб. Добре. Извинавайте. Малко търпение, брат Патриков, да мине от човек на човек. Извинявайте, че с маските не ви познавам някой от вас. И миналия път едни там сестри казва, ама ти не ни ли познава? Ами не ви познах. Дори така маските и как да ви познавам. Сега вас и ви познавам, защото... Това трябва да се слагат безцветни маски. Добре, една песен, кажете една песен и брат Патрико ще си минава от човек на човек. Оле. 622. Отруден е живота, Добре.
Jesus, a pena na rané.
моя грязь, что будет у врага Бог помилует меня вам страх. И тебе то чудо все разгрешка, Бог с любовь погляда сам ко мне. Видам там на крыса, на Голгота, о Иисус за мене наразен. Моя, моя книга си, стремлю кого мне найдровен час. Ти ж бездержен, ти ж бездержен, ти ж бездержен, Міг небе то чудно все розгрешта, і любов повернеться сам ко мне. Лише там на кресла, на Голгота, о Ісус за мене наранен. 15 глава от посланието до Римлян. Ние силните сме длъжни да понасяме немощите на слабите и не на себе си да угаждаме. Всеки от нас е длъжен да угажда на ближния в доброто за назидание, защото и Христос не на себе си угоди, но както е писано, хулите на уния, които те хулят, паднаха върху мене. А всичко, що е писано попреди за неща, за наша поука бе писано, та чрез търпението и чрез отехата на писанията да имаме надежда. А Бог на търпението и отехата дано ви даде да бъдете в единомислие помежду си според думите на Христа Исуса. Та единодушно и с едни уста да славите Бога и Отца на Господа нашего Исуса Христа. Затова приемайте се един други го, както Христос прие вас за слава Божия. И казвам, че Исус Христос стана служител на образването заради Божията истинност, за да утвърди обещанията, дадени на отците, а пък езичниците да прославят Бога за милосърдието му, както е писано, за това ще те прославя Господи между езичниците и ще възпеят Твоето име. И пак е казано, развеселете се езичници с Неговия народ. И пак хвалете Господа всички езичници и прославете го всички народи. И сега също казва, ще съществува коренът Йесеев и дигащият се от него ще владее над народите. Нему ще се надяват народите. А Бог на надеждата да нови и изпълни със всяка радост и мир във вярата, та чрез силата на Духа Святаго да се преумножава вашата надежда. И аз сам съм уверен за вас, братя. Братя мой, че и вие сте пълни с благост и изпълнени сте с всяко познание и можете да наставлявате един други го. Но писах ви, братя, малко по-смело, да ви напомня зададената мене от Бога благодат, да бъда служител на Исуса Христа между езичниците и свещенодействено да извършвам Божието благовестие. Та приносът на езичниците, осветено Духа Святаго, да бъде благоприятен. И тъй мога да се похваля в Христа Исуса с това, що се отнася до Бога. Защото не ще се осмеля да кажа нещо, което да не е извършил Христос чрез мене, за да станат езичниците послушни на вярата със слово и дело. Със силата на молитви и чудеса, със силата на Божия дух, тъй че разпространих благовестието Христово от Йерусалим и околността дори до Илирик. При това считах за чест да проповядваме Евангелието не там, дето името Христово беше вече известно, за да не зидам върху чужда основа.
А както е писано, ония, на които не беше известено за Него, ще видят. И ония, които не бяха чули, ще узнаят. Тъкмо това много пъти ми и пречеше да дойда при вас. Сега пък, понеже нямам вече такова място в тия страни, а от много години копнея да дойда при вас, когато тръгна за Испания, ще ви навестя, защото преминавайки, надявам се да ви видя и да бъда от вас изпроводен нататък. След като първо ви се понарадвам малко. А сега отивам в Йерусалим, за да послужа на светиите, защото Македония, Хая благоволиха да направят някои подаяния за бедните светии в Йерусалим. Благоволиха, па и длъжни им са, понеже ако езичниците станаха съучастници на тяхното духовно благо, то длъжни са и там да услужват със своите телесни блага. След като извърша това им запечатан тоя плод, ще замина през вашите места за Испания. Аз знам, че когато дойда при вас, ще дойда с пълна благословия на Христовото благовестие. Впрочем, моля ви, братя, заради Господа нашего Исуса Христа и заради любовта на Духа, да ми спомагате в молитвите си за мене към Бога, за да се избавя от невярващите в Юдея и за да бъда службата ми в Йерусалим благоприятна на светиите. Та с радост да дойда при вас с Божията воля и да се успокоя заедно с вас. А Бог намира да бъде с всички вас. Амин. Така може да седнете. Наставленията на светия апостол Павел към християните в Рим. Тия, които са по-силни във вярата, имат задължение не да се хвалят колко са силни и велики, а да угаждат на слаб. Имам един сън, който ми е направена забележка на мене и на брат Димчо. Не бива да ги криви тия неща, но те са важни. Сънувах сън, че с брат Димчо сме като някакви фершели или санитари и слагаме марли на раните на хората, но не ги слагаме както трябва. Нали, те трябва да се залепат така, че да ухванат цялата рана. А ние ги лепиме така малко немарливо и дойде един мъж, не знам кой е, той е мъж, може би е Святия Дух, и ни показа нещо, но ни показа други марли. Едни такива така закръглени и отдолу равни и тия марли се лепат на раната на човека. И каза с тия марли ще превързвате раните на хората. Доведоха и два слона и слоновете беха наранени и ни накараха да сложим от тия на слоновете да им сложим и марли там на раните. Какво означава това сън? Как лекуваме хората? Като някой е болен, ай, стига си мънкал, болен си. Нали? Когато моята майка са и правили операция от апандисит, медицинските сестри са били монахини. И когато са давали дежурство нощно време, са седели на едно столче, във всека стая имаше вика по една монахиня, седи на столчето и чете Евангелие. И некои каже, ох! И тя скача, отива, кажи какво, миличко. Скъпа, миличка, какво, болините, още малко потърпи. Сега ще помоля за тебе. Хайде да се помолим. Господ ще облегчи болката. Господ ще облегчи болката. Тези сестри се казваха тогава милосердни. А сега се казват медицински сестри. И питаме с Димчо една такава медицинска сестра. Как обслужваш болните? Нежна ли си, внимателна си? Като почнат да пищат, викат, о, боли ме тук, еми ще те боли, тук да не е сладкарница, тук е болница, ще те боли. Виждате ли разликата?
А ние християните трябва да бъдем милосърдни. Милосърдни, когато човек е болен, не му чети Евангелие конско над главата. Не му чети Евангелие. Той има нужда от малко помощ, от малко нежност, от малко една добра дума. Това се отнася и за мене, и за Димчо, да бъдем по-внимателни към болните, защото от друга страна трябва да им се говори истина. Уважда се сега един младеж от едно варненско село, една жена е болна от рак, той е занял мирния договор. Ето, Господ е дал откровение на брат Петър, който приеме това мирен договор, който изповяда греховете си. Бог обещава, че ще го изцели от всяка болест и от рак. Какво иска да кажа? Че аз съм грешница, така ли? Ами се струва, няма човек, който да не е съгрешил. Аз съм новородена. След новорождението край, няма грехове. Ние сме нови създания. Ама ти си нови създания, ама се струва, болна си от рак, бе. Ами ще умреш, бе. Няма да умра, Бог ще ме изцели. Няма да изцели. Молете се за нея, брати, ще се молиме. Ще се молиме да ви отвори ума, да види къде е тръгнал. Какво искаш да кажа, че съм грешник? Това грешница си, разбира се, и аз съм грешник. Нема праведен ни един, това е Слово Божие, нема праведен ни един. Освен ти, само ти, Господи, си праведен. Друг няма. Всички сме грешници и се спасяваме по милост. Но след като се спасяваме по милост, има неща, които трябва да изпълним. Съжалявам. Това брат се обади, един брат от Америка. Ей, слушам те, законник. Новия завет няма закони. Има само любов. Има само любов. За съжаление, той човек се разболя и си отиде. Почина. И аз му отговорих. Радко, Бог е любов. Обаче в греха няма любов. В греха няма любов. Няма милост. Няма милост. Има Божие Слово. И сега, има ли в Новия Завет заповеди? Ми има, разбира се. Много заповеди има в Новия Завет. Какво казва Господ Исус Христос? Ама ние много те обичаме. Господи, ние те обичаме. Ако ме любите, какво ще трябва да направите? Да спазвате и да изпълнявате моите заповеди. Какво да изпълняват? Заповеди. А много проповедници казва, в Новия Завет няма заповеди. Как да няма заповеди? В Новия Завет е пълен с заповеди. Ето, тук да угаждаме един на друг. Как ще им угаждаме на един друг? Не е ли това заповед? По-силният да помага на по-малкият. А не да го презира и ка, е, какъв си ти, еди, какъв си. Трябва да живеем в мир с всички човеци, доколкото зависи от нас, но ние не можем да живеем в мир с хора, които изопачават писанието, които хулят нашия Господ, които хулят майката на нашия Господ. Не може да живеем с мир с това. И така, нека помниме, че трябва да си помагаме един на друг. Защо? Защото не сме равни, не сме всички на едно ниво. Пак и апостол Павел казва, един е, а и наградите ще бъдат различни. Една е светлината на слънцето, друга е на месечината, друга е на звездите и звезда от звезда се различава по блясъка на светлината си. Но така и по блясъка на греховете си се отличава, и по блясъка на страданията си се увеличава. Се различаваме и той, който е по-здрав, трябва да помага на онът, който е по-болен. И да се молиме един за друг. Давал съм готовия пример, нали, некой професор казва на некъв ученик, абе, ти ще ми говориш, бе, аз съм професор, ти сега учиш азбуката, на мен ще ми даваш акъл. Некой повярвал, нали, казва нещо на некой християн, който е християнин, който е професор, нали, по богословие. И му прави някаква забележка, ти ли ще ми даваш акъл? Ами аз като ми направи забележка едно дете да ми каже нещо, аз се радвам и го слушам. Детето, че Господ го праща. Господ го праща да ми направи забележка. И какво означава това? Професоре, и ти си бил ученик, и ти си бил
в първи клас и осми клас, па тогава си станал професор. А и той, който сега е ученик, може да те надмине утре. Затова едни и други да не се презираме, да не се перчеме, че сме ние, а ние сме и нема други. И така да помагаме едни на други, не да се хапеме, както казва апостол Павел, защото ако се хапете, ще се изтребите. И да вземеме пример от Господ Исус Христос, който не угаждаше на себе си, а страдаше заради всички нас. И хулите на ония, които те хулят, паднаха върху мене. Така че и да чуете хули против вас, радвайте. Преди малко ми се обадиха, нали, от провинцията и казват: кой е това Петър Велев? Той е хибрид, вика, той е хибрид. Той вика, приема и православни, приема и католици, приема. Той не е истински евангелист. Той не е истински. А вие истинските, на къде сте тръгнали? Като сте по-силни и по-истински от мене, помогнете ми да стана истински. Кога сме истински? Когато обичаме братята. Когато се перчиме, ставаме гносни, така пише Библията. Горделивият е гносен пред Бога и пред човеците. Горделивият човек е гносен. Ние сме и нема други. И какво ни призвава апостола към търпение? Към търпение, чрез утехата на писанията да имаме надеждата. Коя е тая надежда? За вечния живот. Тая надежда, че ще видим лицето на Бог. Това ви казвам, това чух на времето, преди няколко месеци чух. Говори, говори, себе праведните няма да видят лицето на Бога. Ония, които се мислят за праведни, няма да видят лицето на Бога. Кои са тия? Които са научили цитати от Библията, нали? И ги цитират и казват: ние знаем. Вие знаете, а апостол Павел казва, който казва, че всичко знае, той нищо не знае. Той нищо не знае, защото всичко Господ го е убил в тайна за нас, а явно за Него. Защото Той знае всичко и аз ще ви дам примери, няколко от писанието. Помняте си, че един земеделец много му обродиха нивите и той се чуди какво да прави, каза: ще събора житниците, ще построя нови, ще ги напълна и ще кажа на душата си: душо, яш, пий, се весели, имаш за много години. Какво му отговори Господ? Безумецо, тая нощ ще ти изискам душата. Той замеделец, знаеше ли тая нощ ще му изиска Господ душата? Знаеше ли? Еми, ако знаеше, не може да прави житница. Ами всичко е скрито в Бога. Можем ли ние да правим планове, казва апостол Яков. Ще отидеме там, ще напазаруваме, еди, кой ще направи, стана богат, ще направи вили, вили и могили, вика народа. Вместо и всичко това е хвалба и самохвалство, вместо да кажете: ако сме живи и здрави, ако ще Господ, знаете ли, че много често утре ще отиде, други ден ще идва там. А тия хорица на село, които ние ги читаме за православни, номинални, те не смеят да кажат утре ще правят това или онова. А винаги казват: ако ще Господ, ако съм жив и здрав, ако ще Господ. Какво означава тия хора, какво има в тях? Ами имат страх от Бога. Те разчитат на Бога. Те са нищите духом. Ето ги нищите духом. Блаженни са, защото Господ им помага и ги пази. Ако ще Господ, и Господ ще. Ако ще, утре ще насея еди какво си. И Господ му помага. Вместо да се перчиме, ние сме такива, ние сме. Какво сме ние? И така не се очудвайте, че върху вас може да дойдат, нали, такива хули, да ви подиграват и да ви се присмиват. Дръжте се за писанията. Ама ние не четеме писанията. Малко четеме Библията. Вече сме я научили. Дето един беше казал, дошъл там на времето в църквата на Бачо Киро.
И викаме, айде викаме, наяли прочетохте тая Библия, бе. Аз отдавна я прочетох, бе. Той прочел Библията един път и край. Вече е прочел и няма нужда повече да чете. Тя не е вестник. А какво е Божието Слово? Храна за душата. Нали всеки ден ядем? Да. Нали? Искаме да има и закуска, и обед, и вечер. А душата ни? И тя иска. И тя иска храна. И тя иска Божието Слово. Нема значение. Сега вчера ме пита една сестра. Еми това, петокнижие, толкова да го чета, ами това... Викам, добре, чети пророците. Пророците пророкуват и за сегашно време. Защото много хора така съветват хората. Не четете Стари Завет. Защо да ги не го четем? Защо? Еми там е много жестоко. Господ ги наказва. Ама и сега не ги ли наказва? Гледам, некой ми е пратил някакъв руснак там. Философства и той свещеник за коронавируса. Вика, не може да е това наказание от Бога, защото като дойдат тия ангелите и почват наказанията, там пише, че една трета от населението на земята ще бъде ударен. Ма чакай да е, още тя не е свършила тая коронавирус. Може да стигне и до една трета. Откъде знаеш? Откъде знаеш? Какво да правиме, за да сме угодни пред Бога? Трябва да говорим истината. Истината. Как? Исус казва. Да, да, не, не. Другото е от лукавия. Обаче има още един отговор. На всеки въпрос има три отговора. Да, не и не знам. Много хора ще си спестят много неприятности, ако когато не знаят, не казват да. И не казват не. Не знае и казва не знам. И като, какво като не знаеш? Ти всичко ли знаеш? Не знам. И си свободен. И много хора лъжат, като казват да, а не го знае. Не знае какъв е въпросът, не знае за какво става дума и казва да, не. Мирният договор не е от Бога. Какво значи това? Лъжа. Аз знам, че е от Бога. Защото сме свидетели. Ония хора, които искрено от Бога, пред Бога се покаях и казаха. И ние сме свидетели, и вие сте свидетели. Една жена там само каза една дума, изневерих на мъжа си, която беше с патерица и фърли патерица. Веднага. Защо? Ми защото си изпълнява мирния договор. Изповядайте греховете си, изпълнява се Божието Слово. Молите се един за друг, за да оздравее. Не от Бога, защото иска да се изповядам. Те православните се изповядат. Те католиците се изповядат. Не е верно. Апостол Яков не е православен, ни той католик. Апостол Яков е апостол на Господ Исус Христос. Епископа на Йерусалимската църква. И той пише, изповядайте един други му греховете си, молете се един за друг, за да оздравеете. Ето го условие. Няма нужда от условия. Еми нищо, щом няма, карай без условия. Карай без условия. Но аз ти казвам, изповядайте един други му греховете си и ще живеете. Как? Ми чрез тия писания. Тия писания са Богов вдъхновени. Исус казва, думите, които ви говоря, има в тях дух и живот. Има дух и живот. Кога? Те стават дух и живот в нас. Ами когато ги изпълнявам. Когато ги изпълнявам, те стават дух и живот. Когато си помагаме един на друг. Когато видиме, че по-силният помага на по-слабия и му подава ръка, а не да го отвърне и казва, махай се от тук, ти не си истински християнин. Приемайте се един други го, както и Христос прие вас за слава Божия. Трябва ли да станем равни на Исус Христос, за да ни приема? А той ни приема такива, каквито сме. Така и ние трябва да приемем християни такива, каквито са и да ги приемаме като брати и сестри. И ако в нещо се заблуждават, да им кажем, тук не е така, тук ето, тук пише така и така, да им помогнем, а не да ги отвърляме, за това, че те не знаят толкова, колкото нас. Отново напомня, защо Исус Христос е станал служител на обрязването, за да утвърди обещанията, дадени на отците.
и че образването за езичниците вече не е необходимо. Но кръщението е необходимо. Кръщението е необходимо. Както обрязването е завет с Бога, така и кръщението е воден завет с Бога. Ние трябва. Сега един брат ми пише и казва: брат Петре, аз не мога да давам обещания, никакви обещания на Бога, защото няма да мога да ги изпълня. Нали? А когато ние се кръщаваме, ние даваме обещание пред Бога, че ще се откажем от Сатана и ще служиме на Господ и ще бъдем в Неговата църква. Ама може да не могат да го изпълним, ама Бог знае, че може да не го изпълниш, ти помогне да го изпълниш. Не може да не даваме обещания. Не мога да приема мирния договор, казва, защото там пише: отричам се от това, отричам се от това, а па аз мога да не мога да се отрича. Ами, ако не можеш да се отричеш, ще се молиш и кажеш: Господи, аз се отричам от алкохола, отричам се от цигарите, но не мога, помогни ми да се освободя от тях и той ще ти помогне. А като не го казваш, по-силен ли ставаш? По-силен ли ставаш, като казваш: ами, не мога. Знам, че не можеш. Молиме се за един брат Даниел. Не може да се откаже от порнографията. И ми се обажда по телефона. Ние сме се молили миналия път, но сме се молили и съм казал Данаил, а той е Даниел. Даниел, еми не може. Дойде ли вечерно време, нощно е страх и гледа. Какво гледа мърсети и гносоти? Какво гледа? Обаче е вързан. И ми се молиме Господ да му даде сили, да се погнуси от себе си, от това, което гледа там. А пък за езичниците Господ дойде, за да ни спаси и ние езичниците, които сме ние, да прославяме Бога. Ето една заповед. Прославяме ли Бога? Да. Когато ни питат как си, как отговарям? Горе-долу. Благодаря на Бога, добре. Слава на Бога. Еми викаме, еми горе-долу. Как си, еми горе-долу. Кво е това? Благодаря на Бога. Ето, вижте пример от Петромир. 130 лева пенсия. Благодаря на Бога. Добре съм, здрав съм, благодаря на Бога. И благодаря на Бога. Не мрънка и не мърмори. И не само така, но да прославяме Бога в нашите събрания. Аз усещам, когато ние прославяме Бога и славиме Бога и величаеме Бога, усещам помазанието как Господ изпълва църквата със сила. Тогава, когато прославяме Бога. А не когато мрънкаме и негодуваме от властите, от началници, от пастири, от свещеници, от не знам какви, ме тогава няма как Господ да ни благославя, ако ние роптаем. И още нещо има Господ иска от нас. Да прославяме Бога и какво да правим? Да се веселим в Неговото име и заедно с Неговия народ. Веселете се в Господ. Бъдете весели. Бъдете радостни. Еми, как да съм радостен, като фирмата не върви? Еми, как да съм радостен, като сина ми или дъщеря ми не иска да повярва? Нали? Разбирам ви. Ама пак се радвайте. Има за какво да се радвам. И вярвайте, че Господ е дал обещание и че Господ чува молитвите ни. И че рано или късно Господ ще подейства, защото аз съм свидетел за моя баща. Моя баща казва: ти ли си най-големия умник тук в Подуене? Имаше един, му викаха апостола и му се присмиват, че целият квартал. Сега над тебе ще ти се присмиват. И аз се моля за него. Нали, дължил съм му една Библия в спалната и той вика: махи тази Библия от тук. Защо? Защото пише, вика, против мене. Ама викам, тя пише и против мене. Библията пише против всички човеки. Защо? Защото всички сме грешници. Пише против нас. Какво трябва да направим? Да се покаяме. И се моля, викам: Господи, жалко за баща ми, не иска да повярва. Съблазнил се точно на Възкресение Христово, село Саранци, влиза в една, пътува там с един автомобил,
спира да обядва на тия великите пости и ресторанчията му казва на ресторанта, тук има една стая, там има едни хора, да влезеш да ядеш при тях, да не е тук в юрантията. Той влиза и вътре двама свещеници, късат и ядат едно печено агне. И той като ги е видял, и от тогава казва на свещеник невярвал. Народа, целият народ постеше. Вие старите знаят хората, старите хора знаят. Царя и неговото семейство пости. Министерския съвет пости. Всичко пости! Свещениците на печено агне. Е, какво казва Исус? Ще дойдат съблазни. Горко на уния, чрез които дойдат съблазните. Той е брат свещеник, който е в Чикаго. Един купи си кола, обаче нема книжка. И вика, брат Петре, моли да ме докараш, да караш до моето село? Викам, да, моли. Ама беше точно през тия велики пости. Отидахме ние в неговото село, работихме, какво работихме, направихме, прибирахме се и спрехме да обядваме. И обядваме обаче в ресторанта, се носят паржоли по времето на тоя пост и вика, ако знаеш как ми се яде сега една паржолка. Ама като ме гледа народа ще казва, как може тоя свещеник да яде паржола, бе? Викам, брато, поръчай си един посен боб и си хапни и благодари на Бога и не се занимавай с пържола, защото самото това говорене вече е грях. Мисленето, още мисленето. Самата мисъл е грях, ти пред Бога сгреши вече. Защото чел съм за един манастир там, аз съм ви го казвал, игумена застава срещу му, строява монасите, застава срещу първия монах и казва, абе ти защо мислиш за печено агне? Оле, не, прости ми, отче, не съжалявам. Отива преди, ти защо мислиш за пържоло? А ти защо мислиш за печено пиле? И накрая ги пита, а те го пита, как позна, верно е, така е. Ами ви като застана срещу теб и ти си мислиш за печено пиле и на мен ми се дойде печено. Разбирате ли какво става? За това е грах, защото ние съблазнаваме другите. Същия дух. Пред Бога тия номера, нали, ще ядеме само Бог. Нали, четахме миналата глава. Един яде, другия да не яде и да не съди никой никого, да не ставаме за съблазни. Обаче ако на нас ни се яде печено пиле и сервираме на хората Бог, а обикаляме около Бога с главата с печеното пиле и на тех ще им се доведе печено пиле и те ще се грешат. И така да прославяме Бога и да се радваме в Господа. Хвалете Господа всички езичници и прославете Го всички народи. Прославете Го, защото ще съществува коренът Исаев и издигащият се от него ще владее над народите. Немощте се надяват народите. Немощте се надяват християните. Не на тая партия, не на оная партия, не на този президент, не на оня президент. Немо. Трябва да се надяват християните. И не се надявайте, че ако дойде друг президент и ако дойде друг министър-председател, България ще цъфне. Нищо не да стане. Нема, защото всичко е в ръцете на Бога. Самия тоя бунт сега, това е роптание против Бога. Бъдете абсолютно сигурни, че Бог не одобрява тоя бунт. Не одобрява. Има си начини. Има начини, с които да се оправят нещата. И ние сме свидетели и помниме, нали? Бунт вземаха властта и знаете ли какво направиха по времето на Жан Виденов? Моята заплата беше 20 000 лева. 20 000 лева. Обаче един хлеб беше 700 лева. Направете сметка за колко хлеба съм работил за един месец. Помна го, защото там убиха едно момиче, наркоманите я заклаха в нейния дом. Предната вечер тя ме срещна на улицата и каза, брат Петре, нямам коричка хлеб,
дай ми да си купа един хляб. И аз бръкнах и се оказа, че имам 500 лева. Но 500 лева не стигаше за един хляб. Един хляб беше 7. Затова съм го запомнил. Викам, помоли, моля ти се там, да ти удръжа половин хляб. Нямам. Ако имам, ще и да ти дам. Или поискай от други. И тая вечер са я убили. Та ме разкърваха по затвора, ме разпитваха и така нататък. Е, какво направиха, като вземаха властта? Какво направиха? 3000 лева, 1 долар. И на хората ограбиха народа и народа прост. Съжалявам, че го казвам. Почнаха да купуват долари. 300 лева за 1 долар. И купуват долари, защото ще станат богати. И им обраха им парите и те купиха там някакви долари, нещо. И айде, нещата знаете какво стана. Провал, пълен провал. И сега отново искат същото. Еми, не може. Не знам. Ние не бива да се бъркаме там в тия политики, защото ще се заквасим с лъжата. А Господ казва да се веселим. Когато има да се веселим, когато няма, брат Димитър ще ми помогне, когато няма в оборите нали волове, когато няма това, когато няма това, онова, пак Авакум, пророк Авакум. Пак ще славя Господа моя Бог. Пак. Когато умирам, пак на Него ще се надявам. И да ме убива, на Него ще се надявам. Е това иска Господ, бе. На Него. На Него да се надявам. Пак Него да го слави. Има, нема. Господ даде, Господ взе. Гледах кокошки на времето, като напуснах работа, вземах 700 кокошки и работата върше много добре. И по едно време ми дадаха някаква храна и кокошките почнаха да умират. Извиках един специалист, такъв ветеринар, той направи дисекция там, гледа, вика, кокошките, вика, са ти здрави. Е, как са здрави, като се умре? Вика, провери. Провери, вика, храната. Дай един буркан храна да занесеме там в института по зърната ли, храните ли, занесахме ги и те казват. Храната ви, другаро, има много големо количество карбамид. Дошло времето да се ремонтира завода и те изтупали карбамита и го набутали на хората, да измориха на селото магаретата на хората, на кокошките и така нататък. Обаче имах един братовчет професор, той пък гледаше пчели. Имаше към 30 кошера. И му измреха пчелите. И зима там на клекалото с една такава настърже и прати да проверят отрова на клекалата. Некой му отровил. И вика, какво му правят пчеличките, бе? Какъв е тоя човек, бе? Какъв е тоя звяр да трови, вика, пчелички? И дойде при мен и вика, и сега какво ще кажеш? Твоя Бог, какво? Защо не ти опази кокошките? И аз останах срещу него и викам. Печеля ли, губа ли, живи ли са кокошките, умрели ли са? Благословен да бъде Господ моя Бог. За кво да се притеснявам? И той вика, абе ти си по-прав, бе. Абе аз не мога да спавика цяла седмица. Абе само това ми е в главата. Абе какви са тия хора да отроват пчеличките, бе? Абе тия глупаци не знаят ли, че пчеличките опрашват дървчета, да ако няма пчелички, няма нищо да има, бе. Ма как ще троват пчеличките, бе? Какво да правим? Печеля ли? Губа ли? Да бъде името Господне благословено. Това е. Това иска Господ от нас. Печелиме ли? Губиме ли? Тие ли са на власт? Уния ли си? Да бъде името Господне благословено. Защото македонците казват, е, Вардаро отвлече, ама Вардаро пак е довлече. Те имат такава поговорка. Вардаро отвлече, ама Вардаро пак е довлече. И така трябва да хвалим нашия Господ Бог.
И тогава Бог на надеждата ще ни изпълни с мир, радост, та чрез силата на Святия Дух да се преумножава нашата надежда. Защото когато ни посещава силата на Святия Дух, нали, нашата надежда се укрепва. Ние разбираме, нали, че Господ ни помага и че нашата надежда не е напразна в това, което ние се молим. Независимо от това, че се намираме недостатъчни. И затова се изпълнете с всякаква благост и всяко познание, за да можете да наставлявате, да се наставлявате един друг. Кога ще се наставляваме? Кога се караме ли? А когато с благост се наставляваме и казваме, брат Петре, ти тук сгреши. Ти тук каза нещо, което не е така. А не, ти не бе, ти за какъв се мислиш бе? Тогава нема и да те послушам. С благост. С благост да се наставляваме. И по-надолу апостол Павел моли да се молят за него и ние ви молиме да се молите за мене, да се молите за брат Димитър, да се молите за уния, които проповядват Евангелието, да се молиме за този пастир, който сега е болен от коронавирус. Нали, Господ да го изцери и Господ да го вразуми, да не се запъва, нали, да изопачават писанията и да доказват, нали, че хляба бил квасен, че Исус и апостолите сяли квасен хляб. Няма да стане, защото Бог си пази авторитета на Словото. Не може. И сега от 9 баира намират, ще докарат да ни докажат, нали, че не знам кой си от българските просветители, не знам кой е доказвал, че хлеба на тайната вечеря е бил квасен. Не може, брате и сестри. Кой ти ще да е? Патриарх, владика, папа, какъв ще да е? Има Божие Слово. Тримата евангелисти заявяват, настанаха дните на безквасните хлябове. Край. Какво става, когато настанат дните на безквасните хлябове? Целият Израел няма квас. Кваса се изсвърли от домовете. И ако се намери квас в някой дом, този дом ще бъде изтръбен. Това дом ще бъде изтръбен. И настанаха дните на безквасните хлябове. И Исус каза на апостолите Петър и Йоан, идете ми пригответе да ям паската. И сега маса пастири казват, че те са приготвили паската с квасен хляб. А откъде го намериха? Като в цел Израел няма квас. Откъде го намериха квасния хляб? И аз бех в Израел и ги питам, вие паската с квасен хляб ли я приготвят? Какво говориш? Тук имаше едни германци по време на паската продават квасен хляб и ми запалиха им фурното. Особено тия има едни такива с едни висулки имат на така на с едни бомбета, те са страшни пазители на закон. Не може да стане. Ема, ето го и той пастир, аз съм изследвал и казал оня ден в неделя, аз съм изследвал и няма кого се прибирате с мене. Значи хляба е квасен. И сега 38 градуса температура и Господ да му говори, да му говори Господ, за да разбере дали е квасен, дали е безквасен. Не може да изопачаваме писанията, всичко друго може, но писанията не може, защото Словото какво е? Бог! Словото е Бог! И ние ще го изопачаваме, защото това Слово не ни харесва, защото ще гласуваме дали има така или не може да гласуваш. Исус го е казал, това е така и край. Няма какво да философстваме. И така апостол Павел осмелява се да каже няколко думи за себе си, като с молитви и чудеса, с силата на Божия Дух, разпространих благовестието Христово от Йерусалим и околностите му дори до Илирик. Илирик е
днешна Херцеговина и Панония. Тогава е била Панония, днешна Моравия. Дали Моравия, Панония. Това е Илирик. Илирик е била римска провинция, където апостол Павел е проповядвал в Босна и Херцеговина. При това читах за чест да проповядвам не там, където е било проповядвано, да не би да зидам за чужда основа. Но на друго место казва, че няма никаква чужда основа и че няма друга основа, има само една основа. И тая основа е Христос. Който зида на друга основа, зида на вятъра. Зида на вятъра. Трябва да зидаме нашия духовен храм върху думите на Господ Исус Христос, върху Неговото пълно и чисто Евангелие. И след като обиколих, казва, тия страни, реших да отида в Испания. Но преди това ще завина за Йерусалим, за да занеса помощите, които македонци и гърци са събрали за живеещите християни в Йерусалим, защото те са били най-много в утеснение. Нали, чували сте, чели сме, че в Йерусалим, ако наклеветат някой, че е християнин, веднага му конфискуват къщата, имота, ограбват го, а на друго место ние ще прочетем как християните с радост са се оставили да ограбят имота им. Така че, понеже каза брат Христос за неправдата, ето как са постъпвали с неправдата първите християни. Когато върху тях се извършва неправда и им ограбват имота и къщите, те с радост са давали имота си и са се радвали и са послушали апостолите да напуснат Йерусалим и да минат оттатък Йордан в град Пела. И когато идват римляните, унищожават всичкия им имот, унищожават и тези, които са им ограбили имота, ограбили са им имота, той сега става, само че хората не го забелязват. Хората не го забелязват. А тия, които са ги ограбили, са били опазени и защитени. Опазени и защитени. И тук казва, че езичниците сме длъжни на евреите. Ние сме длъжници на евреите за това, че от тях получихме Евангелието, от тях получихме благовестието. И от тях получихме духовните блага. Затова трябва да им помагаме с каквото можем и с телесни блага. Каквото можем. И като отида там и им запечата тоя, казва, дар. Защото тоя дар се запечатва, той се записва некъде. В небето даваш дар на тия гладуващите и твоя дар се записва. И се запечатва, и тогава казва, ще мина покрай вас по пътя за Испания, за да ви се порадвам, за да се видя с вярващите. А вие се молете да се избавя от невярващите, кои юдеи. Молете се и ние да се избавиме от невярващите християни. Невярващи, ето казват, това мирен договор е излишен, аз нямам грях, аз нямам вина, дай Боже да нямаш грях, ама аз не вярвам, че нямаш грях. Защото няма такъв човек, който не е извършил грях. Само с мислите си, пак сме грешни. Само с мислите си да грешим. А Бог намира да бъде с всички вас. Амин. Важно е. Бог намира. Имайте мир. Който дом влезете, казвайте, мир на този дом. Защото много хора имат проблеми, психични проблеми и нямат мир. Наскоро ходихме при... с Пламен ли ходихме, с Тошко Диамандиев, при едно момиче от 50-ната църква, който е към, не знам, 18-20 години, то няма мир душата. Неговата майка е лекарка. И казва, и тя ходи, нали, тя е наша сестра,
и казва, половината от младежите в нашата църква нямат мир. Викат, крещат, пеят и се опитват с тия краси да захлупат, вика, състоянието. А то не става. Половината от нашите младежи имат проблеми. Имат психични проблеми. Защо? Защото не обръщат внимание на този мир. Христовия мир. Не търсят това, което е, което е за мир между човеците. Вместо да търсят това, което е за мир, търсят да се похвалят. Какво могат, какво знаят. И да не говорим и за други неща, които ги атакуват, нали, различни похоти, различни страсти, различни, нали, да опитат от какво беше нергелето, да опитат какво е нергеле, да опитат какво е уиски, да опитат какво е едикоси, като опитат и казват, няма опитване, има започване. Да го запомнят младежите и родители. Няма опитване, има започване. Почва да взима наркотици, почна ли и край. Не мога да се оправи. Нали? И за съжаление, много късно го разбират. Много родителите научават последно. Мои родители, на мои първи братовчеди, децата им, техните деца. Абе, пълен отличник бе, завърши средно образование, пълен ли, нещо става с него, не е добре. Викам, сина ти е започнал да има наркотици. Не може да бъде. След една седмица се оказа, че е истина. След една седмица се оказа, че е вярно. Разбирате ли, има започване. Но пък има и освободител. Има освободител. Сега ще се молим за този брат, нощи, дето ми се обади. Да се молиме и за тази жена, той не каза как се казва, но ще се молиме тази жена, която казва, аз нямам грях, аз нямам нужда от мирни договори, аз съм новородена. А е болна от рак. Аз нямам нужда. Няма грях, казва, че Бог е лъжец. Няма грях, казва, че Бог е лъжец. Вече е лъжец. А? Че Бог лъже, казва. Те едно Бог лъжи. Всички са грешиха, а тя е изключение. Значи само с това изказване вече е... Това е изказване вече е грах. Достатъчно. Брат Колю ми се обажда от Франция, зов за помощ. Едно младо момиче я умира. Моля ми се, посетете го. Отиваме с брат Димчо на вратата, звъни ми, излиза една жена, майката на момичето, викам, зов за помощ, те се обадили, от Чехия се обадили. Може да влезем да се помолим за дъщеря ви. Не, няма нужда. Аз сега ще дойде някакъв лекар, той ще я оправи работа. Абе, сестро, нищо няма. Ще влезнем и се помолим за детето ти, бе. Детето ти умира. Даваш по телевизия и подава зов за помощ. Ами ето, ние идваме ти помолим. И сега Исус е дошъл тук на вратата ти и викат, не може. Е, не може. Не, не, няма да ви приема. Ние си отидахме и Колио след два дена са брат Колио, вик, момичето е починало. Доктора не можа да помогне. Ами, какво да правим? Гадаринци. Гадаринци! Исусе, иди си, не те искам. Искам да дойде професор еди кой си. И като дойде професор еди кой си, и той е немощен, и ние знаеме, професор Мушмов беше директор на раковата болница на времето. По негово време Господ изцери Константин Бранков. Болен от рак на белия дроб. Болен от рак на белия дроб. И когато, нали, ние се молиме за Бранков и като го видах в тролея, какво стана с тебе? Чакай, чакай, че Бог ме изцери. Бог ме изцери от рак. Сега Рей се обръща да види и царени от рак. Казвай, какво става? Е, вика, умирам, потъвам някаква тъмнина и потънах и загубих съзнание. И сутринта се събуждам, аз не можех да дишам, вика, вече немах бел дроб. Целият дроб беше обхванат
от ракове образование, като в некви найлонови торби, вика такива. И събуждам се и поемам дълбоко въздуха. Е, аз мога да дишам. Ей, хора, ами аз мога да дишам. И изкочих, вика. И пошлах да тичам там по коридора, дежурния лекар. Абе, къде страна, бе, ти мога да паднеш да умреш? Абе, мога да дишам, бе, доктор, аз съм. Бе, я бягай, легай. Отивам, вика, легам. Той прати такива рентгенолози с разни железа там да ми правят снимки. Вика, бе, момчета, аз мога да дойда до рентгена, кога ще носите тия жена. Ама, можеш ли да ходиш? Абе, мога, бе. Проверяват го. Чист, никога не е бил болен от ръка. Тая нож Бог го е изцелил. И след него, нали, накрая казаха докторите, че той не е снимките на Бранков, когато е бил болен от рак, били на един човек, а после били на друг човек. Абе, викам, аз съм същия, бе, как един човек, аз съм същия. Не може, те не могат да го променят. Наскоро след това се разболе директора на раковата болница от рак на белия дроб. И когато там едни младежи отидаха да го питат, искате ли да дойдете едни хора да се помолят за вас, както се молиха за Вранков, той казал, не, не искам. Аз не вярвам на божествени изцеления. Аз вярвам на вътрешната мобилизация на организъма. И след няколко дни професор Мушмуп си отиде. Какво значи това? Какво значи гадаринци? Гадаринци, не ни трябваш, Исусе, не ни трябваш тук. Отивай си, отивай си в Израел, отивай в Гърция или отивай на друго место и ще дойдат шамарите и после ще питаме, ами защо тая градушка дойде, ами защо тая буря дойде, ами дойде тая буря. Дойде, нали я видяхте и в София буря. А Бог само ни праща предупреждение. Между другото този руски свещеник казва за коронавирус, това е само предупреждение. Господ ни предупреждава, упомнете се, народи, упомнете се, човеци, събудете се, покайте се. Покайте се, защото ще дойде нещо по-страшно. Ще дойде нещо по-страшно. И така, нека имаме мир, да се радваме в Господа, да помагаме на братята и сестрите, не да ги хапеме, не да ги нараняваме, а да ги превръзваме и да бъдем спомагателна ръка и съчувствително сърце. Двете трябва да бъдат заедно. Спомагателната ръка и съчувствителното сърце. Защото сме свидетели, в Скопие отиваме в църквата празна. Събрахме се 7 души българи, един от Бургас, един от Котел, двама от София. 7 души. И пастирът казва, ще има богослужение. И питам после съпругата му, бе, сестро, защо е станало така в тази църква в Скопие? Брата, изпълни се словото, като се хапахме, изпоядохме се. Хапахме се, едни други хапахме се, разсърдиха се, всички напуснаха и останахме ние. Обаче Господ вика, продължава да говори на мъжа и продължавай да проповядваш. Продължавай. Тук идват българи, идват чехи, идват поляци. И така, да не бъдеме гадаринци, а да бъдеме като Мария при нозете на Исус, да изберем добрата част. Добрата част се намира в Божието Слово. Исус е в Божието Слово. Тая книга да не слиза от масата ви. Когато можете, отваряйте, четете задълбочено, разсъждавайте и вярвайте, че това, което четете, за вас се отнася. За мен лично се отнася. За мен лично се отнася. Отварям тук на посоки, не гадая, но нещо се отваря. И аз почвам да чета. И се отнася за мен. Тъй казва Господ, спрете се във вашите пътища, разгледайте, разпитайте за стародавните пътища,
Де е добрия път? Вървете по него и ще намерите покой на душите си. Но те рекоха, няма да вървим. Аз казвам, ще вървим, Господи. Ще вървим тесния път. Но ще сънува някакъв, че върва по един път. Върва аз по един път с едни делани камъни отстрани, едни зидове. И върва, върва и стигам до една огромна порта. А портата е колко цялата стена. И си казвам сана, сбъркал съм пътя, обратно. Вратата за небето е малка и тесна. Това е Христовата врата. Това е Христовата врата. Тя е. Затова размислете, размишлете колко мъдри неща има в притчи Соломонови. Да не говорим, не знам защо евангелистите изхвърлили Исус син Сирахов, но знаете колко мъдри неща има там в тази книга. Ами не била Бога вдъхновена, а колко мъдри неща има в тази книга. И другите книги, и пророците, и който да е, ето ги, размишлете, кой е това? Ами пророк Еремия, еми, какво говори? Ами за днеска говори. То било за едно време, не за едно време, точно днес хората имат нужда да размишлят за пътя по който върват. Къде вървим? На къде сме тръгнали? Отиваме на митинг. Какво ще правиш там, нали? Ще викаш уу на министър-председателя и на президент. И това угодно ли е на Бог? И ще свиркаш. Угодно ли е това? Където и да отворите, където и да отворите. Ето, отварям на друго место и ще ви прочета. Така, малко изобличително. О, вие, които превръщате правосъдието в отрова и правдата хвърляте на земи. Кой е сътворил седмозвездието и Орион и превръща смъртната сянка в ясно утро и деня прави тъмен като нощ, и извиква морските води и ги разпилява по лицето на земята. Кой е? Господ е името му. Той подкрепя опустошителя против силния и опустошителят влиза в крепостта. И те мразят оногова, който изобличава при портите и се гносят от оногова, който говори правда. Защото аз знае колко многобройни са вашите престъпления и колко тежки са вашите грехове. Вие сте врагове на правдата, вземате подкуп и изопачавате в съда делата на сиромасите. Поради това разумният е безмълвен в това време, защото времето е лошо. И сега е време лошо. И затова мъдрият е безмълвен. Той не знае на къде да се люта и какво да прави. И какво трябва да правим. Мразя, отвърлям празниците ви и не помирисвам жертвите ви във време на тържествените ви събрания. Отстрани от мене шума на твоите песни, защото звуците на твоите гусли няма да слушам. Нека тече като вода правосъдие и правда като силен поток. Това иска Господ. Правосъдие. Правосъдие. Тук между нас идваше един Алексей, сега не идва, нали, понеже той е чел книгата ми «Големите заблуди», стигнал е до правосъдието и аз там съм писал това, което съм чул. Адвокати и съди не изцерял. Не знам защо. Защото, когато ние се делехме там с втората съпруга на баща ми, по закон тя имаше право на една шеста от имота на баща ми. А ние, защото баща ми заедно с майка ми са строили къщата, заедно с майка ми, нали, всичко са събирали. Тя е дошла допълнително. Имат една шеста. Обаче наследниците, след като тя почина, наследниците, единия беше кмет на селото, другия беше милиционер, а третия партиен секретар. И ние отидахме да се делиме с сестра ми и сестра ми беше намерила най-добрия адвокат по делбите. Некаква жена, най-добрата в София. И тя ни изгледа така и вика, вие май ще пиете по една чаша студена вода.
Най-добрия. И аз пред съда казах само една дума. Абе, може ли да ви задам един въпрос на съда? Да, кажете. Имам ли право на 5 лева наследство от майка ми? Тя не ми отговори. 5 лева не имам ли право наследство от моята майка, дето ме е родила? Мълчание. И дадоха къщата на тия хора. Ние заминахме с брат Количев за Виена, второто дело, и сестра ми там после ми казва, казали, всичко и твоята, всичко твое, ако ни го дадат, ще го вземем. Вика, какви хора сте вие, бе? Какви хора сте, айде. Вие ще го вземете, ама уния там съди адвокати, те какви хора са. И връщам се, вика, казах, вземете кой искате и напуснах съда. И какво става? Само след една година, тия трумата, той, който взема къщата, го заболя главата. И трите момчета ги уважаваха, и те ме уважаваха, и ми викаха, батко Петре, батко Петре, батко Петре. Заболе го главата, не можаха да докажат никаква диагноза и почина. Втория, удари се бусманци в една купи кола, а тая кола, предполагам, че е била с парите на баща ми, удари се в една топола там и загина на месте. Стоянчо. Третия, разболя се от лепсимия и той си отиде. И какво стана? Вземахте къщата на вдовицата. Къде сте ви, господа съди? Ама къде сте ви, господа адвокати? Какво защитихте вие? Какво защитихте, вземахте къщата на вдовицата? Това, за което Исус казва, лицемери, рожби, змии, ехидни, как ще избегате от идещия гняв? Как ще избегате осъждението от гиената огнена? Гиената огнена. Казвам ви само, това е един факт, ама това не е само един факт, това е масово с народа. Защо е станало това? Защо ние ще пием студена вода? Защото трябва да платиме някаква пачка голема на съдята и тогава той ще реши правилно дело. Ще реши правилно дело. И затова Господ ми казва, съди адвокати не изцелява. Некои съдяли адвокати не се моли за него, няма да го изцелява. Няма да го изцелява. Нека ме чуят всички съди и всички адвокати. Кого защищавате там пред съда? Защо? Правдата да тече като силен поток. Правосъдието. Правдата като силен поток. И тогава дойдете и ще разсъдите. Ако греховете ви са като багрен, ще ги избера като сняг. Тогава. Вършете правда. Говорете истината. Моля ви, брати и сестри, не заставайте на страни сега в тия бъркоти. Защото ще застанете на страната на лъжата. Вие си въобразявате, че е така или че е иначе, но ще застанете на страната на лъжата. Нали? Не трябва да се занимаваме с тия неща, но помислете защо изведнъж избухнаха тия неща. Едновременно. Едновременно в Сърбия, България и Беларус. Едновременно избухнаха. Помислете. И не взимайте страна. Ние заставаме на страната на правдата. Коя е правда? Коя е правда? Правдата на Исус. На нея ли стоиме? На правдата на Исус ли стоиме? Макар че може да призоваваме Божието име. Защо? Ами за да победиме враговете. Уния са ни врагове. Дедо ми, Никола, на фронта. И казва, бихме се вика с турците и причитал за твоя дядо Петър, на който аз съм кръстен, бащата на майка ми. Вика, гледаше с един бинокъл и от морето предполагат, че може би са им дошли на помощ англичани там от някой кораб са стреляли срещу нас. Един снаряд пана до дядо ти. И го уби, и там го погребахме в Чаталца.
и бехме заедно с сърби, заедно с гърците. Обаче, след много малко време се скараха нашите управници с гърците и каза, тия са ни врагове. Ние сме взели една височинка и свещеника кади с кадилницата и пее, вика и аз чувам. Господи, дай победа на българското оръжие. А долу вика в долината гърците и там обикаля един също православен свещеник, маха кадилницата и той пее и вика сигурно, вика, Господи, дай победа на гръцкото оръжие. На кого да даде победа, Господ? На кого да даде победа? Дай, Господи, победа на президента, дай победа на премиера. На кого да даде победа? А кажете ми, кого да слуша Господ? Кого да слуша? Слуша църквата си. Той, който му е угоден. Господ да даде победа и да настане мир в България. Защото размирето не води до нищо добро. Няма да стане нищо по-хубаво. Ето, тук щеше да идва пророк, който е искал да дойде да ви говори лично на мене. Имало откровение за големите промени в България. Това беше преди един месец. Къде е готова пророк? Сега България ще стане големи промени. България ще стане рай. И аз ви казвам този случай. Повтарям го много пъти. По телевизията гледах, един старец го пита една журналистка пред университета, пред вратите, при стълбите. Дядо, може ли България да стане рай? И дядото отговаря. Рай не може да се направи от човеци и особено ако са пладнешки кръци и развойници. Това беше отговор. Рай се прави от Бог. Рай се прави от Бог. Дойди Господи, дойди Боже в България, дойди и благослови България. Той ще направи България рай. А човеци не може, защото те, ако са кръци, разбойници и какъв рай ще направят? Те ще направят рай за себе си, ама те не знаят къде пътуват. Те не знаят за къде пътуват. Не знаят. Добре, въпроси и отговори няма да има, защото моля ми се, губи се благодата с тия въпроси, след като сме се молили, след като сме усетили Божието помазание и сега някой става и почва да пита нещо, което не му е ясно. Освен това, искам да ви кажа с пълна сериозност, когато правим това отричане, да бъде от сърце. Почти всички казват, че е от сърце, но не е от сърце. Не всички го правят. В понеделник направихме това отричане и брат Патрико е свидетел. И на вратата една мила сестра, след като ние сме се отричали, след като сме се отдръкли от Сатана, от Антихриста, от този свят и сме приели Господ Исус Христос за наш Господ, Спасител и Царител и така нататък, и тя на вратата ме пита. Е, та голем грех ли е секса? Е, това ли ще ме питаш на вратата? Толкова голем грех ли е секс? Абе, за какво говорихме до сега? Абе, сестро, ти отричали се, отричах. Сериозно ли се? Сериозно се отричах. Ти през цялото си време си мислила за секс. Ама нема да има и царение за такъв човек. Голем грех ли е? И знаете за какво заговори? За секса между Дева Мария и Йосиф. А викам, ти имаш, ти чуваш ли се какво говориш? Ти чуваш ли се какво говориш? Разбирате ли? Затова аз не знам какво е вътре в сърцето ви, но самите тия въпроси след службата, знаете какво правят? Пропъждат благодата. Пропъждат благодата. И затова нали, какъв беха ме наректи там в Благоев град вчера? Хибрид. Че съм хибрид. Нали, ти и православни, и католици почиташ, и православни почиташ, и не знам какво почиташ. Почитам. Защото дядо Антонио, не той е Антоний, сега епископ, а този, който е покойник вече.
веднъж ми каза, Петре, от църква се отива право вкъщи. Не отивайте по кафенетата и по кръчмите и по ресторантите, от църквата да ходите, защото там разговорите ви ще бъдат за този свят и ще си изгубите благодата, която сте я получили в църквата. От църквата занесете си мира и благодата в дома, в домовете. А не се разправите за казани речени, той е казал, он е рекал, след службата. И затова стига с тия въпроси. С тия въпроси усещам как ограбват благодата. Ако имате въпроси, брат Димитре, в четвъртък продължавате ли да се събират? В четвъртък се разглежда тук катехизис. Сега сме в лятна ваканция. Ваканция? От септември започва. А, от септември започва и се разглежда, е тук в тая зала, катехизиса. Въпроси по вярата, които ви интересуват. А не след службата, ами чакай, сега аз имам въпрос. И въпросът ти е провокационен, за да може, нали, да си загубят хората мира. А ние сме получили Божието благословение, Божия мир е с нас и сега ние ще почваме да се препирам. Затова, ако имате нещо неясно по това, което е казано тук, не ви е ясно, сега попитайте. Не ви е ясно. Но за нещо, което го нема в този предмет, за който ние говорим тук, нали, как да си помагаме едни на други, силните да помагат на бедните, не ни занимавайте, защото въпроси винаги ще има. Добре, има ли въпроси по прочетеното слово? Брат Христо има въпрос. Не. Няма въпрос. Панчо, имаш ли въпрос? Не. Не. Добре. Ами сега ще се молим. Кажи, сестра. Може ли да благодаря? Да. Искам да благодаря на Бога за сина ми и почна работа на друго място. Слава на Бога. Благодаря на всички, които са молили. Ето Господ чува молитвите. Брати и сестри, да се помолим и за сестра Надежда, която има болен стомах, черен дроб и деформирани прешлени на кръста. Сестра в Господа, милост за сестра Надежда. Сестра Надежда да си купи един мирен договор и да почне едно по едно. Господи, тук ми има и тук ми има милост. Едно по едно. И да се моли сестра Надежда, откакто се помни до днес. А ние ще се молим и Господ ще даде победа. Брата и сестри, моля ви да се помолиме за дъщеря ми Валентина. Бог да й даде мир и любов в сърцето, спасени и изцелени на дух, душа и тяло. Благодаря ви, ваша сестра Валентина и Надежда. Надежда и Валентина. Брате и сестри, да продължим да се молиме на Бога за нуждите на учителя Тончо, да бъде Божията воля да спечели конкурса за директорското място. Амин. Добре, Тончо, да го спечелиш място. На мене ми се дава една дума – гордост. Ако има гордост в Тончо, да се смири. За изцелението на Мариана, жена на брат ми Андон, има заседнал камък в жлъчния канал и други камъни в жлъчката. Със силни болки е. Слава на Бога е малко по-добре. За пълно изцеление и благословение на цялото семейство. Амин. Добре. Мариана, ще се молиме Господ да помогне да бъдат изсвърлени тия камъни. За благословението на семейството ми, Йордан. Вангелушка, Христо, Венета, Венцислав, Георги. И за бракосъчетанието и венчаването на Христо и Венета. И на сина ми Венцислав с съпруга.
избрана от Бога. Амин. Добре, ще се молиме. Венци, ще се молиме за тебе, не бой се, Господ да даде най-подходящата съпруга. Ети пред тебе, виждаш ли, двама. Димчо и Гери. Господ казал, тая е за него и е родена 81-а година. И ние казахме на Норчето, абе, айде питай това момиче коя година е. Ами 81-а. И Димчо, действай. И ето ги, лика и прилик. Когато Бог каже, подходяща е. И за него, за Николай. Господ ще промисли, бе, не бойте се. Обаче, уповайте на Бога. И не казвай сега, искам да бъде такава, нали, руса, кистенява, това не е толкова важно. С сини очи, с черни очи, нали, Господ ще промисли. Добре, други нужди има ли? О, извинавай. Да си мирам, който с няколко души колеги заминаха тези сутрин за Германия по служба, предстоим пътуване из цялата страна с тежък транспорт, тим, така нататък и така нататък. Да бъде успешно и пътуване. Амин. За всички, които пътуват. Кажи, Владимир. За мен за освобождаване от дух на страх и безпокойство и за опазване от сексуални напъл. Страх и безпокойство и сексуални бесове да се махат. Гледаш ли порно? Честно. Порно? Махай го. Господи, благодаря ти за работата за сина ми Теодор. Моля те и за съпруга за него. Моля те и за пълно изцеление на мене Евдокия. Ето, двама синове са получили работа, молили сме се, благодариме на Бога. Вижте, че е Божията воля да работят синовете и дъщерите, сестрата. Брат Коста се обади от Германия. Слушал е миналата събота предаването, благодари за молитвата и иска пак да се помолим за него, за жена му, за покаяние и майката на жена му, Бойка, за покаяние. Ами трябва Бойка и Коста да се помират. Един трябва да отстъпи. Те се обвиняват един друг в... Бойка обвинява Коста, че занимава с магиосничество, Коста обвинява Бойка, че тя занимава с магиосничество. И не може тъща и... Извинявайте, че... Изпоти. Наоем ли? Един стадион от 100 000 души. Наоем ли? Изкарват една нова, много скъпа кола. И казват, ако тук на стадиона некой държи снимката на тъщата си, да дойде, колата е негова. И от 100 000 няма нито един, който да носи снимката на тъщата. Така и Коста, трябва тая тъща, ето ние сега говорим, Коста е по-силният, тя е по-слава. Да носите немощите на слабите. Ама когато те обвиняват, че си магиосник, а ти не си, какво да прави? Ами пак трябва да я почита, пак да я... Не, той ми прави магии, не ти прави никакви магии, бе. Но ще се молим за Бойка, аз я познавам, милата, ревностна е. Познавам и Коста, познавам и съпругата му, и дъщеричката му, Ани ли беше. И тя сигурно е пораснала. Ами Бог да ги благослови. И други има в Германия. Миналия път дойде брат Валери тук с една кола, той откара брат Димитър до тях. Дойде тук от Германия, само минавал тук, радостен. Той има трима синове. Една снаха и сега има и внуче. В Германия живеят, вика, редовно ви слушаме. Нали, брат Иво казва, че ни слушат около 5-6 хиляди или 7 хиляди души да ни слушат. Обаче като знаете, че един ни слуша, а там има 7 души или 5 души, представете си колко народ ни слуша.
И затова молете се за тия хора. Това са наши сънародници. Наши братя сънародници. И вижте, стават катастрофи по целия свят. Няма пострадал българин. Няма пострадал българин. Тук, там, некъде се появи някой пострадал българин, но той се оказва, че е наркоман, на такъв наркодилър или нещо друго. И затова е пострадал. Молете се за тия наши брати и сестри, защото те са странници в чужди страни. Добре, тук се дигаха ръце отпред. Аз исках да кажа за това момиченце, защото му трепери ръката, но иска да каже. От дух на страх. На страх? Ма де си, не бой се, бе, как бе, Господ е с нас. Ма Господ е тук при нас. От кого ще е страх? Да. Но таковата е безсъдъка, как няма да е страх. Да. Аз искам да предложа две нужди за две сестри, които са болни от рак. Кой? Две сестри болни от рак, като сестра Красимира и сестра Силвия. Силвия и Красимира. Силвия е направила изповед по мирния договор, а Красимира е направила отричането. Молиме се за тях, Господ да даде победа, да бъде Амин. Воля. И другата нужда е за едно момиченце на 15 години, което е осиновено. И осиновителят е починал, само осиновителката живеят заедно, но се е намесил в отношенията им външен човек и сега осиновителката, майката, която осиновила детето, иска да го върне обратно в дома. И то много страда. Моята дъщеря е приятелка с нея, дала ѝ е нов завет, говорила си за Господ и аз съм си говорил. О, да се помолиме Господ да покаже милост към детето и да възуми майката. Амин. И да даде меко сърце. А и детето Господ да го освободи, ако има наследствено обременение. Амин. Да се молиме за пълно изцеление на брат Димчо. Амин. Това, което докторите казват, че си внушава, е лъжа. Защото Димчо казва, нали мога да го кажа, че усеща, когато се молиме за него, нали усеща някакъв натиск някъде на различни места на тялото и след това натиск точно тук на главата. И когато аз се молих, той дойде у нас и аз се молих, нали, той натиск аз го усетих. Същия натиск. И тук болка е тук по главата. Обаче лекарите казват, абе ти си внушаваш. Това не е верно. Бе. Как не е верно, бе? Как не е верно? Нали, как се казваш това заболяване за ниската температура? Хипотермия. Написах хипотермия в интернет и ми отговаря. Хипотермия се получава поради интоксикация, отрава, преумора, физическа преумора, безсъние и още там работи, за които не си спомням. Това нещо го има и трите предимства. Денонощно работи. Идваме от Пазарджик в 2 часа през нощта и той ме стоварва и отива на работа. Еко аз спиш, бе, Димчо? Не, аз спа. И това се трупа. И затова, тая ниска температура, това не е вярно. Ама как да не е вярно? Сега, вчера казаха, или може би сте видели, по телевизията показаха две лъвчета от Благоевград. Родили са се и майката ги е отвърлила и не ги иска. И те казват, лъвчетата боледуват от хипотермия. Какво трябва да правим? Ще ги заграваме лъвчетата, ще ги храним и не знам какво. За двете лъвчета взимат мерки. А когато докторите виждат тая хипотермия във дни, нямате нищо, ти си въобразяваш. Ти си внушаваш, ама как си внушаваме? Температурата ми е 32 градуса. 33, 32, 33. Как ще си внушавам? Как си внушавам? А за лъвчетата ще се грижим и за хората. И сега пак я усещам тук. Ето, усеща също тук. Това е демон, това е демон. И трябва да се молим по-усърдно, Господ да го развърже, да го освободи, да му даде спокойствие, да не се притеснява, няма да умре от глад. Няма да умре, аз съм 7 години съм бил без работа.
И съм жив и здрав, ето между вас, не съм си легнал една вечер гладен. Така че Господ се грижи, но молете се, моля ми се във вашите лични молитви. Молете се във вашите лични молитви, има Господ забележка към мен и към Димчо. Не сме внимателни с болните, превързваме ги, защо пощо нека си там, помолиме се, а трябва усърдна молитва за болния човек. Брат Димитър е свидетел, сега понеже също се получава и при Димчо. Доведоха едно момиче, ученичка от 9-ти клас, в един клуб на СДС ли беше, коя беше тази партия в квартал Вага. От Благоевград ли беше, от къде беше момичето, не знам. Благоевград. От Благоевград. И какво е станало? Защото може и преди че да се е получило такова нещо. На площада има евангелизация. Американеца говори, Господ ви обича, Господ така, Господ това. Сега, обърни се наляво и кажи на съседа си, всички болестни, зли и нечисти духове, напуснете тялото на моя съсед. И тя го прави и усеща, че всички зли духове я изпълват нея. И почва да я мъчат. И я доведаха и ние почваме с него да се молим. И тя каза, на главата ми, на крака ми, на рамото ми. И ние се молим, един час викаме и се молим и накрая вика, освободено съм. И накрая питаме, защо бе момиче, ти викали духове, участва ли спиритични? Еми участвах. Не може да участва в спиритични сеанси и да отидеш и да гониш духове. Разберете ме. Разберете ме. Ама от любопитство, ама нема любопитство? Нема любопитство? Ето, Патрико познава професор Денев, отива му на гости, закъсняхме по едно време, пристига дъщеря му ученичка, беше 9-ти клас, и той, Клементина, къде ходиш? Тук в градинката, в беседката. Какво правите до 10 часа в беседката? Ами, татко, викахме, вика духа на Хитлер. А как ще викате духа на Хитлер? Аз съм професор по богословие и моята дъщеря вика духа на Хитлер. Ами, татко, да питаме дали ще има война, вики в България, защото войната беше тогава в Югославия. Дали ще има момичета да се интересуват дали ще има война и в България. Ама не може ти да викаш духове, бе, момиче, бе. Обаче, ето, контрола на родителите. Контрола, внимавайте. И оттам се натоварват, и оттам пищат, но слава на Бога, това момиче беше освободено. Но половин или един час молитва. Затова ви моля, в личните молитви, застъпете се за брат Димчо. Дявола иска да го откъсне от това служение. Той е разгневен за това, че миналата година беха изцелени няколко души от рак. И това не е тайна. Тия хора беха развързани, освободени, той ги води, Красимир Павлов. Но имаше некой провокатор между нас. Когато Красимир Павлов беше изцерен, на амбона беше оставена бележка. Да се молиме за Красимир Павлов, болен от рак на лимфите, а той е изцерен. Кой слага тия бележките? Кой го направи? Имаше страхотна съпротива. И тая съпротива е от антихристите. Ние знаем откъде идват. Защо? А те горките не си дават сметка, че и те може да се разболеят от рак. И те може да се разболеят. И така, друг, има ли някой? Нужда. Кажи страсти. Да се помолиме за моя съпруг. Васил? Да, за Васил, защото отишъл си на село сега да правиш там разни неща с Иго. Обаче какво е станало, ние не сме говорили с него, защото и нямаме тази възможност да правим покрива на къщата на село. Да. Да я правя, защото тук там тече. И как е станало? Какво е станало? Бог да откри, какво става с него? И го хващат някакви от Пловдив са дошли майстори и попитали, имаш ли нещо да ти правиме? И той казал, имам, без да мисли. И идват те, викати. И сега така са направили, че са казали 2000 лева, и те са стари материали работят тези хора, и му са казали 2000 и 2400.
И след това на другия ден казали, като направили там за 4 дена, са казали, струва ни 7400. И той как се е върнал и го вика, мамо, сутринта, ставам и той ви отивам да тегла от Боте, брат, че пари. От банката ни нямаме откъде. И ще тегли той. Знаете, той вика, мама, молете се, какво става с него, защо така се принча, дявола го хваща така. И сега той се объркал, той нищо не може да направи. Вика, не ми се мешайте в живота. Той разбрал, че се объркал, обаче не знам, Бог да открие какво става с него. Ами ли сега, те лъжат, ама какво да ги правим? Какво да ги правим? Тия майстори? Той си ги приял. И са се събрали хора, приятели на Иго. Вие сте ходили в Долно Камарци, нещо от вас, знаят манастирчето. Питаме за мен и майстори, колко ще вземете да се претраси манастирчето? Ами 2000 лева. И аз вземах един помощник и за 2 дни претрасих манастирчето. 2000 лева. 7000 лева за един покрив. Ама те не са я направили. Ама нема, това са... Те не знаят какво искат. И тия пари си мислят, че са излъгали хората. Кого ще излъжат? И тия майстори, дето искат 2000, Димчо ги знае. Срещнаха ме там, те са озлобени срещу мене. Ще ти забраним тук да влизаш в това село. Чуваш ли какво ти говорим? И после отидахме след един месец. Не можеш да говориш, ето е казал, че ще ми забранят. Тук е натиска едно копче, трахостома и не мога да говори. А Пешо, извинявай, извинявам, прощавам, прощавам. Ама те си мислят, какви са тия майстор, бе? Брат Димитър бил майстор. Може да кажеш, за 1000 лева ще направим къща, какво ще кажа? Ами тя струва 7000. Е, какво е това? Какво е това? И те не са я направили, те са отишли, че са изморили. А, изморили са? Да. Охо. Да. И сина ми вика, Иво, вика, мамо, той тата не ми даже да се обърна, само вика, отива и работи там. Вика, аз не вярвам в магия, но този човек сигурно, той вижда, че нещата не отиват на добре и не може нищо да каже. Не са го започнали. И дойдоха, вика, приятелите на Иво, там като са били, те една седмица бяха, и те такива едни бабаити казали, и видяли всичко, те са събрали 10 цигани в къщата отдолу, другите двата работят на покрива почти, какво са работили, и те викат, само ми свирни, вика, ще ги изтребиме от селото. Ама Иво вика, той е добре поставил, казал, не, не, ние не искаме по този начин, Бог ще си ги съди, Бог ще си ги съди и така, и то няма смисъл по този начин. Еми ще се молим и сега Господ да му помогне на Иво, ама тия пари, не знам. Става магиосан ли, не е ли магиосан? Ама не може така, то трябва да се види. Ако трябва, ще се извика едно вещо лице да види какво е направено, колко струва направеното, 7000 за претрасане на един покрив. Кажи, брат Христо, има мнение по въпроса. Не. Всички представяме наши синове. Всички представяме, който ни боли, обаче иска да представя нуждата на България, да не съдем безучастни пътия, безредици и съгласно Божието Слово. Да молим Господа за милост, за покаяние. Покаяние с милост, не както ти казваш, не сме да се молим пред 3 години, казваше, че ако се помолим както трябва за покаяние, ще треса не знам какво ще стане. Молим се по милост, Господа, поли покаяние на народи, първо. Второ. Да осъди България в духа на Антихриста, не знам така ми се казва. И трето, за защита на беззащитните, като брат Петромир и други, от грабители, оглетители, притеснители, от такива грабители, мошеници, измамници и убийци даже. Много измезвани са били такива, но Господ ни е освободил и простил. Моите нужди, Господ, гляда, те са доста, но Господ ги знае. Господи, пази България! Амин! Амин! Кажи, брат Тодор. По повод това, което се преживява сега, аз спомням, че години си казвахме, сега не се сещаме за това, но Господи, изобличи престъпниците, разкри престъплението. И в случая, когато престъпници от различни групи
поради това, че нещо не могат да се разберат, се самоизобличават, се оказва, че народа не е достатъчно зрял, за да като научи истината, какво да правим нататък. И сигурно трябва да се помолим и за мъдрост сред на този народ. Множеството хора, да. Амин. За да може кротко, но мъдро да постъпва винаги, а не да се засилва по симпатии някакви и по... Еми, тази сестра, дето е видяла, че се пързалят по паветата, какво е това? Залитат, айде, ната, айде, паната. А това са вярващи, майя. А това са вярващи хора. Да. И нещо за покаянието, ако е възможно да кажа, защото ето стана дума, че се отхвърля мирния договор и на други места чуваме, аз съм се покаял, нали, или аз нямам грехове. Покаянието няма срок. Да. Няма да се каже, ето сега, той се е покаял, вече и свършил. Да. Няма такъв срок, както и с мирния договор. Господ винаги ни прекамва. Мирният договор е едно чудесно, брат Петър казва, лекарство, аз го възприемам и като рецепта за лекарство, защото самото лекарство е покаянието. А мирният договор е една чудесна рецепта, наистина за пълно покаяние. И когато човек сега тук не е да се хвалим един друг, нали, говорим си за истината. И искаме да бъдем свободни, защото знам, че Господ ни освобождава чрез истината. Покаяние е непрекъснато. Ако вчера сме се покаяли, днес вече със сигурност имаме основание отново да размишляваме какво неправилно направих, какво неправилно помислих, какво неправилно отнесах или почувствах към брата, към сестрата, към роднини, към всеки друг. Съжалявам, че го казвам, но знам, че в много протестантски среди се правят демонстрации такива, да, аз съм се покаял. Така е. Аз съм се покаял, само че днеска пак извърших грехове. Ми пак се каеш. Пак се каеш. Сега, той е брат, който ми се обади от това, не знам, аз дали ви казах, не съм ви казал, майче, са се подиграли с явлението в Фатима. Нали, преди Втората световна война, едни деца в Фатима имат видение, явява им се Света Богородица и им казва какво да правят и какво да кажат на народа, за да бъде опазен, защото идва страхотна война на целия свят. И това е Втората световна. Да. С децата започват да се подиграват. От целия свят идват журналисти, за да ги оборят. Обаче, когато идват журналистите и започва изобличение на тия журналисти, те падат там и пищат откъде. И сега, тия хора, понеже това е станало в католическа църква и протестантите, някои протестанти, между които и аз чух, и един от тия, които е казал, че това е нечист дух, че това е демон, сега е болен от коронавирус. От Благоевград е казал, че това е било демон. И един мой друг брат, нека ме чуе, той ме слуша от Англия, той също каза, че това им се е явил на тия деца някакъв демон. И знаете ли каква е последицата? Португалия е с най-малко жертви в цяла Европа във Втората световна война. Демона ще се интересува ли от това Португалия да бъде с най-малко жертви? Демон ли им се е явил? Затова, ако не го вярвате, не дейте говори демон. Защото не знаете какво ще ви се случи. И сега той, който преди миналата неделя говорил, че това се е подиграл, нали, с това видение в Фатима, сега е болен от коронавирус и вчера са го закарал и с 38 градуса температура. Виждате какво става. А от дявола ли е коронавирус? Или са удари от Святия Дух? Защото не знаят какво говорят. Не знаем какво говорим. Не го вярваш, добре, не го вярвай.
Не го признаваш, не го признавай. Обаче, тия хора са повярвали, маса хора са се покаяли там. Там става едно чудо, на друго место става некое друго чудо. Бог върши ли чудеса? Ами върши, разбира се. Ами и днеска върши чудеса. Апостол Павел казва, с литви, чудеса и знамения ми проповядах Словото Божие. По неговото време ставаха ли чудеса и личби? Ми ставаха и днеска стават. И днеска стават чудеса. И затова ще се молим за нашия народ, ще се молим за тия хора, Господ да бъде с нас, да ни помага да се изправиме, ако има друг някой да... Да, кажи стара, за Александър. За моето семейство, Бог знае нужда. За? За моето семейство. С който семейство? За всички семейство. Да, брат Христо. Две изречения, ако да ще прочета за Фатима, защото никой не знае. Които не знаят, добре. Ето, нека. Две изречения. За да не грешите. Защото не знаете, говориме на, така на Исус и после се чудим, що страда. Божията майка се явява на тия дечица, няма да казвам какво е що, и казва, ще извърша такова голямо чудо, че всички ще повярват. Към 12 часа на обед на 13 октомври 1917 година, забележително група наброяваща около 80 000 човека се събрала на обявеното заявление място. И още едно изречение. Слънчевото кълбо с огромна скорост започнало се върти около себе си, всяко било огромна огън топка. Слизат на бръста, е тук има снимки, сега всичко може да се манипулира, но хората са го документирали, който иска да вяра, да вяра, че това е било истина. Знамение на Слънцето. Пише ли го, Исус казва ли, че има знамение на Слънцето? Ами има ли го? Еми има. И ние сега ще го отвърлям. Затова, ако не вярвате, не дейте говори, това е демон, това е от дявола. Защото, ако не е от дявола, ако е от Бога, тогава какво прави? И да се изправи. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че и тази вечер ни позволи да се съберем на молитвено събрание в Твоето име. Господи Исусе Христе, ни идваме с нашите болки, с нашите нужди, с нашите проблеми, но ние идваме и да те прославяме и да ти благодариме. Благодариме ти за здравето, за силите. Благодариме ти за изцеленията, които даваш. Благодариме ти за водата, за въздуха. Благодариме ти за свободата, която имаме да проповядваме благовестието и да се молиме в Твоето име, защото имаше време преди 37 години, когато се събирахме на това място и ни забраниха да се молим за болните. А сега имаме тая възможност да се молим за болни, да се молим за себе си, да се молим за нашите родственици, да се молим и за нашите врагове. Ние идваме при Тебе с молитва за нашия брат Мирослав, който се намира в Германия. Господи, цери крака му, стопи това раково образование да изчезне, освободи го от страха и цери съпругата му, Господи, съвършено изцеление на целия му дом, освободи го от страха, дай мир в душата му, Твоя мир да царува в сърцето му, Господи, помилвай Мирослав и цери го от всяка болест и от всеки страх. Молим те за сестра Петя от Пазарджик. Господи, смили се на тази жена. Ето действа Святия Дух. Когато идваше между нас пътуването от Пазарджик до тук и тук, 3-4 часа няма болки. Като се върне Пазарджик, започват болките. Сега пък е започнало обратно. Когато е там, няма болки, когато тръгне към нас, идват болките. Ние те молиме и тук, и там, болките да спрат в името на Исус. И тя да бъде изцелена и възстановена, Господи. Дай съвършено здраве и съвършен мир в душата й. Молиме те сега за Теодор, Господи, да го пазиш и да му намериш подходяща съпруга. Ние ти благодариме, че си чул молитвата на майката и на църквата и той е започнал нова работа.
Молиме те, Господи, да благословиш Йордан, Вангелушка, Христо, Венета, Венцислав, Георги. Благослови ги с всякакви физически и материални благословения, от които имат нужда. Молиме те за Георги, за бракосъчетание с Вангелия и на Христо с Венета. Благослови тия две млади семейства да бъдат благословени с Твоето благословение и ги благослови да бъдат чисти и да пазят чисто брачното легло, за да бъдат святи. Свято семейство, което да бъде благословено с всякакви духовни и материални благословения. Молиме те за Венцислав, да му намериш подходяща съпруга и тя да бъде от Бога благословена. Молиме те за изцелението на Мариана, жената на брат Андон. Има заседнал камък в жлъчката, жлъчния канал. Господи, души святи, стопи този камък, разчупи този камък да бъде изхвърлен от тялото и Мариана да бъде изцелена и благословена. Господи, преди много години дойде една жена от Монтана и каза, че отива на операция, има камъни в жлъчката. Молихме се през нощта и тя изхвърли камъните и нямаше нужда от операция. Така да стане и с Мариана, камъните да изхвъркнат от тяло. За пълно и царение и благословение на цялото семейство. Амин. Молиме те за брат Тончо. Ето, каза се, че има гордост в него. Той кандидатства за директорски пост, ако е волята ти да бъде. Ако не, нека бъде твоята воля. Молиме те за Валентина. Бог ти даде мир и любов. И съвършено спасение и изцеление на духа, душата и тялото. Господи, молиме те за сестра Надежда. Молиме те и цари стомаха й. Молиме те и цари черния дроб. Молиме те и цари деформираните прещени на кръста й. Молиме те за сестра Надежда. Господи, ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Молиме те за пълно и божествено изцеление на сестра Надежда. Сега те молиме за брат Димчо. Господи, каквото брат Димчо ти е съгрешил от малко момченце до този момент, покри всичко с твоята кръв. Ако има наследствена обремененост до десято коляно, ако има кръвнина в неговите родове, покри всичко с твоята кръв, Господи Исусе Христе. Ако срещу него се изговарят клетви, заклинания, магиосничества и други сатанински дела, моля те да ги сринеш и да ги унищожиш, защото е писано за теб, че ти ще разрушиш делата на дявола. Господи, това състояние на Димчо, аз го усетих, че е дело на дявола и затова те моля, разруши делата на дявола в живота на брат Димчо. Разруши делата му, Господи. Освободи го, ти си освободителя, обикаляше Юдея и Галилея и освобождаваше насилваните от дявола. В момента Димчо е насилван от този дявол, който се разхожда по главата му, около сърцето му, да се маха от тялото му, както това момиче, което дойде от Благоевград ли беше и беше изцелено, така и цари съвършено и брат Димчо. Освободи го съвършено. Моля те, Господи, мини с огненото си
присъствие, Духът Святи от темето на главата му до петите му, през всички органи и системи в тялото му, да бъде пропаден този дявол, да се пръснат нечестивите, ако по един път са дошли по 7 пътища да бягат. Молиме ти за брат Владимир, Господи, освободи го от страха. Освободи го от страха и помилвай го, Господи, да има мир в душата си и здраве на костите си. Благослови баща му, брат Кирил. Благослови майка му, брат му, освободи брат му от това зло. Господи, от тая зависимост към хазарта, ето, милиардери станаха, като поробиха български младежи да им изпиват кръвта, да им изпиват труда. Работят, работят и тичат там в бингото да си дадат парите. Моля те, Господи, промисли тия грабители да се свестят и да се опомнят, а Кирил да бъде освободен от демона на хазарта. Ако има и други между нас, освободи ги от демона на хазарта. Милост, Господи, за тези, които са вързани от дух на алкохол. Развържи ги и освободи ги от този дух. Помогни им, сами не могат да се освободят. Освободи ги, Господи, Красимира, освободи я, Боже. Молиме те, Господи, освободи Даниел, освободи го от алкохола. Молиме те и за другия Даниел, освободи го, Господи, от порнографията. Не може вечерно време. Вързва го това демон и го влачи към там компютъра да гледа тия гносоти. Моля те, освободи го. Освободи го да се погнуси и да не посяга към компютъра. Господи, сине Давидо, смили се на Твоя народ. Молиме Те за тежко болните. Молиме Те за българския народ. Ето, Господи, този съд на тази сестра. Тези хора са от църквата. Те се люшкат, те се парзалят. Те се парзалят ту наляво, ту надясно, ту напред, ту назад. Парзалят се с тия политики и се объркват. Объркват си душите и ще си загубят душите и отиват в света. А ти си не предупредил. Прелюбодейки и прелюбодейци, не знаете ли, че приятелството с света е вражда против Бога? Който обича света, става враг на Бога. Молиме те, тия млади хора, Господи, които ще отидат там по площадите и ще бъдат пленени. Молиме те, сега ги вразуми да се опомнят и да се свестят. Молиме те за България, покажи милост. Аз вярвам на това откровение, което ти даде на моя баща. Има заповед за спасяването на България от небето. България ще бъде спасена. Въпреки всички атаки на противниците и враговете на България. Господи, спаси страната ни. Опази България от природни бедствия, от катастрофални земетресения, катастрофални наводнения, урагани, бури. Молиме те за всички наши сънародници, граждани на България, независимо от коя етност са. По лицето на целия свят, пази ги и помагай им. Господи, тези хора са странници в чужди страни. Моля те да ги пазиш и да им помагаш. Молиме те за сестра Иванка, която между нас в тежко състояние на количка. Промени сърцето й, освободи сърцето й от всякакво роптане и негодование. Моля те, влез в нейното сърце с Твоя мир и направи сърцето й храм на Светата Тройца. Благослови брат Ради и брат му, пази ги, помагай им, ръководи ги. Молиме те за големата бойка и за малката бойка, бъди с тях. Молиме те за Петро Мир, укрепи здравето и силите му, намери му работа и изпълни желанието му да види Нью-Йорк. Господи, но наистина това е суета на суетите, но така желая. Изпълни това негово желание.
Помилвай ни, Господи, благословени с нас и в нас остани. И пазени и ръководени, молиме те за сестра Гинка, Господи, цели краката ѝ. Моля те за сестра Цветанка, и цели гръбнака, и цели краката, и цели костите, и цели ставите, и цели премахни кожното заболяване. Милост за Николай, благослови го с една вярна съпруга, да бъдат едно истинско християнско семейство. Молиме те за брат Георги и сестра Теменушка, благослови техното семейство, благослови Ралица и Павел, благослови Петя, привлечи я към себе си, Господи. Говори на сън в нощно видение, съкруши упоритостта й, да се обърне към теб, за да бъде изцерена и спасена душата й. Господи, помилвай, мини от глава на глава сега. Моля те, сестра Любомила, изцери я съвършено, смили се и за нейния брат, Господи, и за нейните племеници. Сега те молим и за Криси, Господи. Той е дявол, който я плаши, да изчезне от нея, да изчезне от дома на страх. Красимира, краси, и тя да бъде здрава и силна и благословена, да бъде благословена от Бога. Зарадвай това семейство, зарадвай тази това сираче и тази вдовица. Господи, помилвай ги и благослови ги, Сине, да ви усмили се за тях. Милост за тези души, които предложиш, сестра Сашка, пълно и царение на духа, душата и телата им. Господи, молиме ти за това сираче, усиновено сега, усиновителката го пъди, къде да отиде това дете, на улицата. Ние те молиме да промислиш за него, да го защитиш и да го опазиш, Господи. Молиме те за такива като това дете. Помагай им, благославяй ги, ръководи ги, пази ги. Господи, помилвай ни. Милост, Господи, за всеки един от нас, за Панталей, за Теменушка, за Христо, пази го от този свят. Съвластите са много големи. Молиме те за брат Димитър. Укрепи здравето, целите му, костите му, ставите му, укрепи здравето му. Милост за брат Христо, милост за брат Панчо, милост за дома на брат Явор, милост и за този Явор в Америка. Опази го и за напред, и жена му, и трите му дечица. Милост за брат Валерий в Германия, милост за брат Никола Русица, синовете, снахите и внуците им Чехия. Милост и за моята сестра и за нейния внук. Господи, говори му, говори му да се узакони и да създаде семейство, защото е време за това. Милост за брат Иво на сестра Цецка и тия грабители, разкрий ги, изобличи ги, Господи, и защити го. Милост и за Антоанет, промисли и за неговото бъдеще и неговото спасение и царение. Ето той иска да се върне в България. Слава да бъде името ти. Господи, моля те за Гергин. Изцери крака му, изцери кръста му, изцери гръбначия стълб. Помилвай го и цели го, Господи. Сине Давидов, сини се зад него. Слава да бъде името ти. Благодариме ти. Молиме те, Господи, бъди с нас и сега призоваваме Твоето присъствие, Душе Святи, Душе на истината. Ела между нас. Ела, Душе Святи. Ела и в името на Исус изцерявай и премахвай главоволие. Изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай глави, премахвай главоволие. Изцерявай гръбначни стълбове, премахвай дископатии, изцерявай гастрити, колити, изцерявай черни дробове, изцерявай стомаси, жлъчки, изцерявай бъбреци, изцерявай отделителни системи, изцерявай генитали, изцерявай кожни заболявания,
Изцерявай кости, стави, мускули, сухожилия, изцерявай Господи. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Слава да бъде на името Ти, Господи, сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята, хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите задължници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разнат нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и се отясно на Отца и пак ще дойде със слава да са и живи и мъртви и царството му рече има край и духът сверяко Господа и Божеляшия който от Отца и Твоята комуто се поклани и го слави на рамкото Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за упрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молим те за брат Коста, за Бойка, за семейството му. Помири ги, Господи. Помогни им да престанат с обвиненията един към друг. Също те молим, Господи, за сестра Александра, за съвършено изцеление. За семейството на сестра Богинка, за съпруга и за другата и дъщеря, да имат мир и радост в това семейство. Господи, благослови всеки един от нас. И помилвай ни, Господи. Имаше някаква дреха. Ето дрехката тук е. Господи, издигам тази дреха пред Теб, за да бъде осветена. И Те молиме, освети душата, която ще приеме тази дреха. Освети този човек. Очисти го от греховете му. И когато се докосне тази осветена дреха, в името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядваме всички болести духове, всички нечисти духове, напуснете тялото й, напуснете душата й, напуснете духа й, отивайте там, където Бог е определил място, напуснете дома и не се връщайте обратно, в името на Исус. Амин. Така, може да седнете, ако има. Нека започва молитва с едни семейства. Вангелушка. За нас. И тук семейства.
За вода, за вода. Вангелушка. И там ти ги изброихме. Да, изброихме там. Виждам една бутилка, тъмна бутилка, червено вино и така по етикета меча кръв, има такова червено меча кръв. Така бутилка виждам, брате. Бутилка... Вино. Вино. Господна, взимате ли редовно? Аз се взимам, да. Обаче не всички. Вие, но другите... Всички не взимат, господна. Ами, важно е, защото който не пие моята кръв и не яде моето тяло, няма дял с мен. Хората си мислят, че това е дребна работа, но Господ да ги докосне и да ги поведе и говорете. Да. Говорете на народа, че не може без Господ не търпет. Не може без това да споменаваме Христовата смърт. Това е заповед. Тя ние казваме, в Новия Завет не има заповеди. Как да не има заповеди? Това правете донде дойда аз. Спомнете си за моята смърт, докато дойда. Ето е заповед. Новия Завет не има заповеди. Колко ни е лесно? Разбирате, казвам ви на вас, защото на професор Денев жена му е имала някаква връзка с Людмила Живкова. И когато Людмила Живкова умира, тя сънува сън. Не знаех, че такова огромно значение има причастието. Не знаех. Ама нали чете Евангелието? А Исус какво каза? Който не пие моята кръв, няма дял с мен. Може да си корепей там по богословие. Не пиеш ли кръвта на Исус, нямаш дял с него. Не ядеш ли неговото тяло, нямаш дял с него. Не си ли спомнял за неговото... Вижте сега. Нали, важно е да вярваме в възкресението, защото апостол Павел казва, ако не вярвате, че Исус е възкръснал, напразно е вашата вяра. Ама е важно да вярваме и да знаем и си спомня и за неговата смърт. Защото чрез неговата смърт аз станах християнин. Аз се присъединих към радостта на обещанието на Божия народ. Чрез неговата смърт. Затова говорите на хората, трябва да се причастите. Трябва. Трябва. Няма значение. Дали е православна църква, дали е евангелска, няма значение. Постете три дни, идете там, ако трябва при свещеника да се причастите. Но е добре да участваме и ние всички, нали, в това възпоменали и да знаем какво правим. Защото много хора са болни от това, че не правят разлика между Господната чаша и бесовската чаша. Добре, по-натам. Говорете на тия ваши родини, кажете им. Венци, съпруга. Венци. Венци за съпруга, да. Виждам за момент едно дърво, така голямо с листа и чувам дърво без плод. Господ иска да даваме плод. Какъв плод? Любов, мир, радост, кротост, въздържание. Обаче аз знам, че Венци е кротък, смирен, нали, малко го познавам, но такова е моето впечатление. Но Господ иска да даваме и друг плод. Така, да изповядаме, че сме християни. Между нашите съученици, между нашите колеги. Няма нужда много да преказваме. Когато стане дума да кажем, аз съм християнин, аз вярвам, че Исус е Син Божий и по-натам това благовестие е посято. Е посято. След това тия хора ще отидат при други и те ще кажат, че са вярващи, ще кажат, чакайте бе, само ние ли сме безбожници тук в тая страна. А ние християните си мълчим. Брат Количър казва, че сме се капсуловали, евангелистите са се капсуловали, едни са баптисти, други конгрешани, ходят си на църква, пеят си, славят Бога, ама защо народът трябва да чуе? А как ще чуе? Еми да дойдат при нас. Еми да, как да дойдат? Нали трябва да ги поканим? Нали трябва да ги заведем? Как да дойдат при нас? Нали ми разбирате? Да.
Когато имате възможност, две думи за Исус. Е, сега има коментари. Това няма да оправи България. Господ ще оправи България. Исус ще оправи. Сестра Надежда. Сестра Надежда. Да. Тя няма, Майя. Виждам. Тук е. Тия, ето на там. Индианците в Америка, нали ги знае с главите, тера, да, копия. Да. И понеже нямам представа какъв е статута, чувам индиански вожд. О, индиански вожд. Нема друг вожд, сестра Надежда. Освен Исус, друг вожд имаш ли? Нещо интересуваш се от индианските глупости. Нещо езически неща да нема в дома ви. Аз живея в чужди дом. Гледам там възрастен дядо и там има източни разни такива символи. И аз исках да ги изхвърля, обаче те много държат на собствениците. На тия неща. Източни фигури, това са идоли, трябва да се очистите домовете. Източни религии. Източни религии, източни бойни изкуства. Също отклонение. Това оскърбява Бога. Не внасяйте тия мерзости в домовете. Не са мои, брат Петър. Аз знам, ама какво да правим? Като тръгва, трябва да се моли за защита. Като хора да работи там, да се моли за защита. Като ходиш там, Бог да те пази, моли се да те защищава и говори, Господи, това не е моя къща. Моля ти се, пази ме. С тези християните, които са пазарят там с автобуса, ти много хубаво изтипай да ги добреди, я ми се даде допълнително. Похотта на плътта, пожеланията на очите, гордостта житейска са от света и не от Бога. И света преминава с всички негови похоти. Това ми се дава допълнително. Тия християни се литат насам натам, Господ да ги защити и да ги опази. Сестра Иванка, виждам един чадър като моят, такъв черен, само че той не е над главата, тя е така настрани. Вече чадъра е така настрани. Сестра Иванка. Чадър тъмен такъв. Ами не знам дали не разчита от някаква друга защита, някаква черна защита. Брат Николай, стат Станка. Той излезе. Направо чуваме. Там колата да принесе. Чуваме една молитва направо. Господи, помогни ми да бъда подготвен и готов за семейния живот. Това вече на два трепата ми се дава. Важно е подготвен. И това е за сега. Да, брат Димчо. Господ. Да. Искам да благодаря на Бога, защото в този сме попали при един доста тежък инцидент. Слава Богу. На мен няма нищо, но Бог е велик. Аз му благодаря за всичко, което прави. Освен това да ви кажа, че днес се навършва 183 години от рождението на Васил Левски. И днес имаше много интересни неща, които съобщиха за неговата учителска дейност в Войнягово. Това е близо до Карлово. Как е имал в класната стая, там е направил класната стая, която е била там до манастира. И е имало две табла. Едно за порицание на ученици и пишела имената на порицаните ученици, а другото е за похвални имена. И ученик, който е получавал две порицания, той му е казал, съжалявам, аз не мога да ти бъда учител. До вечера от 9 часа има тържествена заря и след това има филм за неговата майка, документарен становето. За Димчо, това, което прави, е правилно да бъде в църквата. И второто, което виждам, един пожарникар, облечен в униформа с шлем, развива маркучи. Огън ли ще гати, ще пълни ли нещо. Има и пожарникарска кола до него. Така, за Тончо казах, че чувам една дума гордост. Така, за младоженците, те, които искат да се женят, виждам мъж черен костюм и жена с бяла рокля, а за Николай виждам едно средно голямо бяло куче върви така напред. Какво значи?
значи? Души нещо по земята, чрез души, кърти нещо. Може да е приятел, но може да е и пророк. Ако чаш по куче, нали, Господ казва, че неговите пророци са беззъби кучета и не пъдат, не гонат вълците. Може да има някакъв добър приятел. Няма. Само Господ. Така, за Мариана, която има камък, ами изповед, молитва и пост. Това е също по време, когато се молихме за изцеление от различни видове болести, ми се дава. Вярата в Господ Исус Христос е най-голямото лекарство за изцеление на всяка болест. За Владимир. Значи виждам един джип, който в такава местност, която е без път, черен път. И този джип върви, обаче в тъмнина, но фарове, има много фарове, които са осветили силно пътя. Това виждам. Значи в тъмнината има светлина, въпросът е тъмнината да ня схване. Така. За Кирил. Виждам един леопард се разхожда. Народът на протестите. Значи вместо жълтите павета на площада се вижда едно тинесто море и хората са затънали до кръста и се мъчат да излязат и не могат. Така, за Христина виждам една мишена, има едни мишени, които състезателите използват, когато стрелят със стрелички. А и за други неща стават, но само мишената виждам, не виждам стрели, не виждам стрелички или други неща. За сестра Иванка. Значи виждам една комби, тя си е комби, да е бързата помощ, но стар модел, такъв стара Волга, обаче върви с бърза скорост. А и още нещо искам да благодаря на Бога, че във вторника бяхме трима човека на църква и богослужение си имаше. Четвъртия беше Бог, разбира се, той е първия, да, но с трима човека си направихме богослужение и беше прекрасно. Така благодат имаше. Дълга молитва, дълго пеене, говорене по Словото. Чудесно беше. Голяма благодат. Благодаря на Бога. Бъдете благословени. Няма да говорим, нали, след богослужението трябва да се прибираме. След богослужението трябва да се прибираме. И да се разсейваме. Да, не се разсейваме. Да благодарим на Бога. Като брат Димитър те благодари, ще завърши и ви моля, ако желаете, след като завърши, да пееме Алилуя. Съгласни ли? Да се отидеме така с... Да, очи светих правили. Благодарим ви. За тази възможност и да се съберем в Твоя име. Благодарим за всичко Твоя благо, милост, непрестанна грижа. Благодарим Ти, Господи Исусе, че Ти не възлюби и умря заради нас на Голготския кръст. Проля кръвта за нашите грехове престъпни, а възкръста за нашето права. Благодарим Ти, Отче Свети, за Светия Дух, който изпратва да ни ръководи, наставлява, да ни назидава, да растем благодати. Благодарим и души, и ти винаги с нас ръководиш, наставляваш. Благодарим ти за Словото, което ти дал, че разкривай Словото със Светия, да изпълняваме онова, което ни казва. Всичко това молим заради Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, който проля кръвта си с нашите грехове и престъпление, и който ни научи, когато се молим да ти казвам.
Отче наш, който си на земята, да бъде Божието, както така и на земя. Хляба нашата се, дай го нам да прости дълговете наши, както ние прощаваме нашите дълги. Прости ни грехове, ръководи ни със святия дух, души благи, ръководи ни настрояване, пази ги от всяко зло. И да растем благодатни си, Отче Святи, оставяме всичко в Твоята мощна дица. Молим заради Господа Исус, благослови всеки един от нас. Благодарите за Твоята благост, за Твоята милост. И сега благодата на нашия Господ Исус да бъде с всичина, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в целия една човек. Всичко това молим в Неговото име, в името на Отца и Сина и Святия. Амин. Алилуя!